Лоис Макмастър бил Джолт, императорската гвардия. Да умреш е лесно. Трудно е да оживееш. Поне така си мисли Майлз Воркосиган, защото вече е умирал. Благодарение на неговите подчинени и на специалистката, която го съживява, първата му смърт няма да е последна. След като се завръща на работа се оказва, че всичко си има цена, макар че Майлз не иска да го признае. Глава 1. Майлз дойде в съзнание, но не отвори очи. В мозъка му сякаш тлееха въгленчетата на някакъв огнен сън, безформен и постепенно избледняващ. Струваше му се, че отново са го убили, ала паметта и разумът му започнаха да възстановяват обърканото преживяване. Сетивата му се опитаха да подредят външните възприятия. Намираше се в безтегловност, лежеше по гръб, завързан с ремъци върху някаква повърхност, обвит в медицинско фолио стандартно военно производство. Все още носеше мекото си трико, но скафандърът му липсваше. Ремъците не бяха стегнати. Ноздрите му гаделичкаше миризма на многократно филтриран студен сух въздух. Като внимаваше да не вдига шум, той бавно освободи едната си ръка и докосна голото си лице. Нямаше контролни проводници и сензори, нито кръв. Къде са оръжията ми, скафандърът, слушалките? Спасителната операция бе вървяла според плана. С капитан Куин и техния патрул проникнаха в кораба на похитителите и откриха килията на отвлечения бараярски куриер от имперската служба за сигурност. Лейтенант Дворберг, жив, макар и упоен. После се отправиха обратно по мрачните коридори към очакващата ги бойна сувалка на Дендари. Заети другаде, похитителите не ги бяха нападнали. Тогава какво се беше случило? Наоколо се разнасяха тихи звуци, пиукане на медицинска техника, свистене на рециклираща климатична инсталация, човешки шепот. Животински стон. Майлз облиза устни, просто за да се увери, че не е изпъшкал той. Можеше и да не е ранен, ала някой наблизо не бе в добра форма. Миришеше на антисептици. Той леко повдигна клепачи, готов отново да се престори, че е в безсъзнание, ако се окаже във вражески ръце. Но се намираше в безопасност, надяваше се, в собствената си бойна сувалка и лежеше на една от четирите сгъваеми койки в дъното на каютата. Медицинската система за спешна помощ бе позната гледка, въпреки че обикновено я виждаше от друга гледна точка. Обърнат с гръб към него, санитарят стоеше до койката от другата страна на пътеката. Майлз не забеляза чували за трупове. Само още един пострадал. Щеше да прибави, чудесно, само че в тази операция не се предвиждаха жертви. Само един пострадал, поправи се той. Ужасно го болеше глава. Ала нямаше изгаряния от плазмено оръжие, нито беше парализиран с невроразрушител. В тялото му не се вливаха интравенозни системи за кръвни заместители или синергин против шок. Не плуваше в наркотичната мъгла на болко успокоителни и движенията му не бяха ограничени от превръзки. Само главоболието, нещо като мигрена след зашеметяване. Как може да са ме зашеметили през бойния скафандър, по дяволите? Все още с скафандър, но без шлем и ръкавици, санитарят на Дендари се обърна и видя, че Майлз го гледа. Свестихте ли се? Ще съобщя на капитан Куин. Той се вгледа за миг в лицето му и светна с фенерче в очите му, за да провери за реакция на зениците. Колко време? Съм бил в безсъзнание. Какво се е случило? Получихте някакъв пристъп или гърч. Без очевидна причина. Полевият тест за токсини не даде резултат, но той е съвсем елементарен. Веднага щом се върнем на кораба, ще ви подложим на по-сериозен преглед. Значи не са ме убили. Още по-лошо. Като миналия път. По дяволите. Какво съм направил? Какво са видели? Предпочиташе да са го. Е, не. Не предпочиташе да са го улучили с невроразрушител. Почти. Колко време? Попита Майлз. Пристъпът продължи 4-5 минути. От тогава със сигурност бяха изминали повече от 5 минути. А после? Боя се, че останахте в безсъзнание около половин час, адмирал Нейсмит. Никога не бе продължавало толкова време. Най-тежкият му пристъп. Беше се молил предишният да е последен. От тогава бяха изминали повече от 2 месеца. По дяволите, бе убеден, че новото лекарство е подействало. Майлз се освободи от ремъците и се измъкна от топлинното фолио. Не ставайте, господин адмирал. Трябва да изслушам докладите на хората си. Медикът внимателно постави длан на гърдите му и го натисна обратно на леглото. Капитан Куин ми нареди да ви упоя, ако се опитате да станете. Отменям тази заповед,
едва не извика Майлз. Но изглежда в момента не водеха битка и санитарят го наблюдаваше с професионално безпристрастния поглед на човек, готов да изпълни дълга си въпреки рисковете. Затова ли съм останал толкова дълго в безсъзнание? Упоихте ли ме? Не, господин адмирал. Дадох ви само синергин. Жизнените ви признаци бяха стабилни и се страхувах да ви дам нещо друго преди да разберем с какво си имаме работа. Ами взводът. Всички ли са добре? Измъкнахме ли бараярския пленник? Да, всички са добре. А бараярецът, хеме, ще оживее. Запазих краката му, има голяма вероятност хирургът да успее да му ги зашие. Медикът се озърна, сякаш търсеше помощ. Какво? Тежко ли е ранен? Хеме. Ще повикам капитан Куин, господин адмирал. Незабавно, изсумтя Майлз. Санитарят се превъртя в безтегловното пространство и настойчиво зашепна в интеркома на отсрещната стена. После се върна при пациента си, лейтенант Дворберг. В ръката и крака му се вливаха интравенозни системи с плазма. Останалата част от тялото му бе покрита с топлинно фолио. Проблесна светлинен сигнал и санитарят припряно се вмъкна в скоковата си седалка. Совалката премина през бърза поредица от маневри в подготовка за скачване с кораба. Първо качиха ранения заложник. На две части. Майлз изскърца с зъби при вида на войника, който носеше голям хладилен контейнер. Наоколо обаче като че ли нямаше много кръв. Тък му се беше отказал да чака Куин и се освобождаваше от предпазните ремъци, когато тя се появи от палубата и се понесе по пътеката към него. Бе свалила шлема и ръкавиците на бронирания си скафандър и сега смъкна качулката на телесния си костюм и разпусна тъмните си, сплъстени от пот кадрици. Прелестно изваяното и лице беше бледо от напрежение, в кафявите й очи проблесваше страх. Но неговата малка флотилия от три кораба не можеше да е в непосредствена опасност, иначе Куин нямаше да е при него. «Добре ли си?» Пресипнало попита тя. «Куин? Какво?» «Не. Първо докладвай за обстановката». Зеленият взвод изведе екипажа на отвлечения кораб. «Всички. Нанесени са някои щети на оборудването, застрахователната компания няма да изпадне във възторг като предишния път, но нямаме жертви». Хвала на Бога и сержант Таура. А похитителите? Пленихме големия им кораб и 19 души. Убихме трима. Всички са на борда. 6-7 души избягаха с скоковия си катер. Той е съвсем леко въоръжен, на толкова голямо разстояние от най-близкия скоков пункт Ариел спокойно може да ги настигне. Ти решаваш, можем да ги оставим, да ги взривим или да се опитаме да ги заловим. Майлз разтърка лицето си. Разпитайте пленниците. Ако са от същата банда, която миналата година отвлече Солера и уби всички пътници и екипажа, станция Вега ще плати награда и за една и съща операция можем да получим три пъти повече. Тъй като веганците предлагат същата награда за доказателство за смъртта им, внимателно документирайте всичко. Ще им наредим да се предадат. Само веднъж. Той въздъхна. Предполагам, че нещата не са минали точно според плана. Пак... Всяка операция за спасяване на заложник, при която не са дадени жертви, може да се смята за пълен успех. Ако корабният хирург не зашие наопаки краката на твоя нещастен бараярец, успехът ни е 100%. Хеме. Да. Какво се случи, когато? Паднах ли? Какво стана с Дворберг? За съжаление, ранихме го ние. Ти падна ядски ни изненада. Скафандърът ти излъчи нещо неразбираемо. После се задейства плазменият ти пистолет. Тя прокара пръсти през косата си. Майлз погледна тежкия плазмен пистолет, вграден в десния рукав на бронирания скафандър на Куин, същия като неговия. Сърцето му се сви. О, не, мамка му. Само това не ми казвай. Боя се, че е така. Улучи го, точно през краката. Зя щастие, предполагам, лъчът е обгорил кръвоносните съдове, така че той не изгуби много кръв. Освен това беше толкова силно драгиран, че едва ли е усетил нещо. За момент си помислих, че някой враг е овладял скафандърът из дистанционно управление, но инженерите се кълнат, че вече не било възможно. Взриви няколко стени, трябваше и четиримата да седнем върху ръката ти, за да те изключим. Здравата се мяташе, едва не очисти и нас. Накрая се наложи да те зашеметя в тила и ти изгуби съзнание. Оплаших се, че съм те убила. Куин говореше малко задъхано. Майлз, какво става с теб, по дяволите? Мисля, че съм получил.
Някакъв пристъп. Като епилепсия, само че, изглежда, не оставя неврологични следи. Опасявам се, че може да е страничен ефект от миналогодишното ми криосъживяване. Отлично знаеш, че е така, по дяволите. Майлз докосна еднаквите белези от двете страни на шията си, вече зараснали и избледнели, спомени от тази операция. Зашеметяването обясняваше продължителния период на безсъзнание и последвалото главоболие. Е, припадъците не бяха по-тежки от преди. О, господи, въздъхна Куин. Но това първият ли е? Тя замълча и внимателно го погледна. Гласът ѝ стана безизразен. Това не е първият път, нали? Мълчанието ставаше неловко. Майлз се насили да отговори. Случвало се е 3-4 или 5 пъти след като ме изкараха от стазата. Криоложката каза, че можело да мине от само себе си, също както амнезията и задъхването. И после пристъпите като че ли изчезнаха. И от импси са те пуснали на секретна операция с такава бомба с закъснител в главата ти. Импси. Не знае. Майлз. Ели, отчаяно каза той, те веднага щяха да ме свалят от активна служба, знаеш го. В най-добрия случай щяха да ми заковат мотушите за пода зад някое бюро. И щяха да ме пенсионират по болест, в най-лошия. И това щеше да е краят на адмирал Нейсмит. Завинаги. Тя се вцепени. Мислех, че ако пристъпите се повторят, сам ще мога да се справя с тях. Наистина мислех така. Някой знае ли? Почти. Никой. Не исках да рискувам импси да научи. Казах на корабната лекарка на Дендари. Заклеха да го пази в тайна. Работим по диагнозата. Но за сега не сме стигнали много далеч. В края на краищата, тя е травматоложка. Да, нейната специалност бяха плазмените изгаряния и зашиването на крайници. Поне лейтенант Дворберг не можеше да е в по-добри и по-опитни ръце, даже по някакво вълшебство да можеше незабавно да бъде пренесен в имперската военна болница на Барайар. Куин стисна устни. Но на мен не ми каза нищо. Като оставим личните ни отношения, аз съм твоя заместничка в тази операция. Трябваше да ти кажа. Сега го разбирам. Тя погледна към санитаря от Перегрин, който вкарваше празно гравито легло през люка. Имам още малко работа по разчистването. Ти ще останеш в проклетия лазарет, докато се върна, нали? Вече съм добре. Може да минат месеци преди пристъпът да се повтори. Ако изобщо се повтори. Нали? Изскърца с зъби Куин и го стрелна с гневен поглед. Майлз си помисли за Ворберг и измърмори. Добре. Благодаря. Майлз презрително отказа гравито легло, той настоя да върви сам. Чувстваше се унизен. Губил контрол. Звезда, звезда, звезда. Щом Майлз стигна в лазарета, един от санитарите му направи мозъчно сканиране, взе му кръв и проби от всички телесни течности и провери жизнените му признаци. После можеше само да чака лекарката. Той дискретно се оттегли в малкия кабинет за прегледи, където ординарецът му донесе корабната му униформа и загрижено застана до него, докато Майлз ядосано не го отпрати. И остана сам в тихата стайчка. Нямаше какво друго да прави, освен да мисли, което навярно беше тактическа грешка. Куин щеше да поеме текущите задачи, иначе защо я бе направил своя заместничка? Отлично се беше справила предния път, когато го бяха извадили от строя, взривявайки сигле на граната гърдите му по време на операцията на Джаксън Хол. Той обусивия си панталон и разгледа тялото си. Пръстите му проследиха широката паяжина от белези по кожата му. Криоложката бе свършила чудесна работа. Новото му сърце, бели дробове и други органи вече бяха почти развити и функционираха нормално. След последните процедури крехките му кости, които го бяха измъчвали още от раждането му, почти изцяло бяха заменени с синтетика. Криоложката дори изправи гръбначния му стълб и увеличи ръста му с няколко сантиметра. Умората не си личеше. За очите на другите той беше в по-добра физическа форма, отколкото през целия си близо 30 годишен живот. Има само един малък проблем. От всички заплахи, помрачавали кариерата му, тази бе най-малко очаквана. И фатална. Майлз беше работил с пълна съсредоточеност, бе преодолял всички съмнения в физическите му недъзи, беше спечелил славата си на най-изобретателен галактически агент в Барайарската имперска служба за сигурност. Привидно независимият наемник спокойно можеше да стигне до там, докъдето нямаха достъп редовните барайарски сили, отвъд политическите прегради в мрежата от скокови пътища из галактиката.
В продължение на 10 години той бе усъвършенствал новата си самоличност на адмирал Нейсмит, самозван командир на свободните наемници от Дендари. Нашата специалност са дръзките спасителни операции. Като последната, жалките похитители бяха изгубили късмета си в деня, в който бяха отвлекли невъоръжен товарен кораб, регистриран на здрача на Зоав, и бяха открили, че вози бараярски имперски куриер, носещ кредитни чекове и жизнено важна дипломатическа информация. Ако изобщо бяха имали някакъв инстинкт за самосъхранение, незабавно щяха да върнат лейтенант Ворберг и неговия багаж в най-близкия скоков пункт и да поднесат извиненията си. Вместо това се бяха опитали да го продадат на онзи, който предложи най-висока цена. Избий ги до крак, бе измърморил Саймън Илян, шефът на импси. Дяволът ще познае своите. После изложи подробностите на Майлз. Императорът не одобрявал някой да спира куриерите му, да ги измъчва или да ги продава като информационни чипове. Макар че операцията на Дендари официално се финансираше от застрахователната компания на кораба от здрача на Зоав, нямаше да е зле да разкрият, че техен работодател също е Бараярската империя. За доброто на следващия куриер, който се натъкнеше на нещо подобно. Майлз нямаше търпение да участва в разпита на пленниците. Втората основна грижа на Илян след освобождаването на Ворберг беше да установят дали куриерът е бил отвлечен случайно или нарочно. Ако бе вярно второто, някой трябваше да проведе вътрешно разследване. Майлз се радваше, че тази неприятна задача не е в неговия ресор. Лекарката най-после се появи, все още облечена в стерилна престилка. Тя постави ръце на хълбуците си, погледна го и въздъхна уморено. Как е бараярецът? Попита Майлз. Ще се. Хеме. Възстановили? Не е толкова зле. Краката бяха отрязани съвсем чисто и за щастие, точно под коленните стави, което спестява адски много усложнения. Ще е с около 3 см по-нисък. Той потръпна. Но когато се прибере у дома, вече ще е на крака, прибави тя. Ако пътят продължи около месец и половина. О, господи! Ами ако плазменият откос бе прерязал Ворберг точно през коленете, или около метър по-високо, през кръста, дори лекарката на Дендари не можеше да прави чудеса. Това нямаше да е кулминация на кариерата му, след като Майлз с леко сърце беше уверил шефа на импси, че няма проблем да спаси Ворберг. Прималя му от странната смесица от облегчение и ужас. О, господи, как ще го обясня на Илян? Лекарката разгледа скенерните му снимки. Не се проявяват очевидни аномалии. Единственият начин да разбера нещо е да те наблюдавам по време на пристъп. По дяволите, нали ме подложи на всякакви тестове, включително на електрошок, за да го предизвикаш в лабораторията? Мислех, че таблетките, които ми даде, са ме излекували. Обикновените противоепилептични средства ли? Редовно ли ги взимаш? Тя го изгледа подозрително. Да. Майлз сподави лаишките си възражения. Няма ли какво друго да опиташ? Не. И тъкмо за това ти дадох да носиш монитора. Тя се озърна наоколо, но не забеляза устройството. Къде е? В моята каюта. Лекарката ядосано стисна устни. Нека се досетя. Не си го носил, нали? Не влизаше под бойния ми скафандър. Тя изскърца с зъби. Не можа ли да оставиш някое от оръжията си? Невъоръжен нямаше да съм от никаква полза за взвода си. С същия успех можех да остана на Перегрин. Определено е трябвало. Или да се върна на Бараяр. Но освобождаването на Ворберг бе най-важната част от операцията и Майлз беше единственият офицер от Дендари, който знаеше имперските разпознавателни кодове. Аз. Нямаше смисъл да се оправдава. Абсолютно права си. Няма да се повтори, докато. Докато не решим този проблем. Какво ще правим сега? Тя разпери ръце. Направих ти всички тестове, които са ми известни. Очевидно противоепилептичните таблетки не са отговорът. Това е някакво специфично крионично увреждане на клетъчно или субклетъчно равнище. Трябва да те прегледа най-добрият крионевролог, когато успееш да откриеш. Майлз въздъхна и облече черната си тениска и сивата си униформена куртка. Свършихме ли за сега? Трябва да участвам в разпита на пленниците. Да. Лекарката сбърчи лице. Но не ходи въоръжен. Слушам. Покорно отвърна той и избяга навън.
Глава 2. Майлс седеше на комуникационния пулт в каютата си на борда на флагманския кораб Перегрин и пишеше хилядния си секретен доклад до шефа на Бараярската имперска служба за сигурност, Саймън Илян. Е, не беше хилядният, това бе абсурд. Не можеше да изпълнява повече от 3-4 операции годишно, а той командваше дендари от по-малко от десетилетие. Няма и 40 задачи. Ала вече не помнеше действителния им брой и това не бе резултат от криоамнезията. Не се разсейвай, момче. Обобщеното изложение трябваше съвсем накратко да покрива фактологичните приложения, качени от файловете на флота на Дендари. Разузнавателните аналитици на Илян обичаха да разполагат с много сурови данни. Така си намираха работа в малките си кабинети в подземията на щаб-квартирата на Импси във Ворбар Султана. И се забавляваха, понякога се боеше Майлс. Перегрин, Ариел и останалите от бойната група на Адмирал Нейсмит орбитираха около планетата с драчът на Зоав. Корабната му счетоводителка уреждаше сметките с застрахователната компания, която най-после беше получила кораба и екипажа си, искаше награда за пленените кораби на похитителите и подаваше официално искане до посолството на станция Вега. Майлс въведе счетоводния баланс в доклада като приложение. Пленниците бяха свалени на планетата и правителствата на Вега и Зоав можеха да си ги поделят, за предпочитане по същия начин като бедния Ворберг. Похитителите бяха отвратителна шайка. Майлс почти съжаляваше, че катерът се е предал. Приложение Б съдържаше записи от разпитите на пленниците. Властите на Вега и Зоав щяха да получат редактирани копия. Почти всички конкретни въпроси и отговори, свързани с Бараяр, бяха изтрити. Голяма част от признанията на престъпниците не представляваха особен интерес за импси, макар че същото не можеше да се каже за веганците. От гледна точка на Илян, най-важен бе фактът, че няма доказателства бараярският куриер да е бил отвлечен по нечия заповед. Освен ако, Майлс не забрави да го отбележи в обобщението, тази информация не е била известна само на загиналите бандити. Тъй като сред тях бяха и така нареченият им капитан, и двама от най-старшите офицери, имаше достатъчно възможности в тази насока. Аналитиците на Илян получаваха шанс да си заслужат заплатите. Но това трябваше да се проследи от другия край, чрез представителите на дома Харгрейвс, които се бяха опитвали да уредят продажбата или откупа за товарния кораб от страна на похитителите. Майлс искрено се надяваше импси да съсредоточи интереса си върху полупрестъпния велик дом на Джаксън Хол. Макар че агентите на дома Харгрейвс неволно бяха помогнали в организирането на операцията на Дендари. Докладът на счетоводителката щеше да се понарави на Илян. Дендари не само бяха успели да не надхвърлят бюджета си, за пръв път, но и бяха получили удивителна печалба. Импси безплатно получаваше обратно куриера си. Страхотни сме, нали? И кога лейтенантът от Импси Лорд Майлс Воркосиган най-после щеше да получи дългоочакваното си повишение в капитан? Странно, бараярският му чин все още му се струваше по-действителен от този в Дендари. Наистина, той първо се беше обявил за адмирал и после го бе заслужил, вместо обратното, както беше нормално, но вече никой не можеше да твърди, че не е такъв. От галактическа гледна точка, адмирал Нейсмит бе съвсем реален. Бараярската му самоличност просто представляваше още едно негово измерение. Или приложение. Нищо не може да се сравнява с дума. Не казвам, че няма нищо по-добро. Казвам само, че нищо не може да се сравнява с него. Това го върна към приложение в видеозаписите от бойните скафандри на Дендари и при проникването във вражеския кораб и освобождаването на заложника, действията на зеления взвод на сержант Таура, която беше спасила екипажа на товарния кораб, собствения му син взвод и цялата верига от събития. Майлс мъчително изгледа момента на пристъпа си. Камерата на скафандър номер 60 бе уловила в близък план лейтенант Ворберг, който изкрещя и изпадна в безсъзнание, докато отсечените му крака отхвърчаха в противоположната посока. Моментът не беше подходящ да досажда на Илян с искане за повишение. Предния ден бяха прехвърлили възстановяващия се Ворберг в сградата на Бараярския съвет на здрача на Зоав, за да бъде откаран у дома по нормалните канали. Майлс тайно се радваше, че секретността не му бе позволила да отиде в лазарета, за да му се извини. Преди изстрела с плазмения пистолет лейтенантът не бе видял лицето му, скрито под шлема на скафандъра, а после, разбира се. Лекарката на Дендари беше казала,
че Ворберг имал съвсем мъгляв и объркан спомен за спасяването си. Искаше му се да може да изтрие от доклада си целия запис на синия взвод. Непрактично, уви. Отсъствието на най-интересната част щеше да привлече вниманието на Илян като сигнален огън на планински връх. Разбира се, ако изтриеше цялото приложение, записите на всички взводове, липсата нямаше да направи впечатление. Майлс се замисли с какво би могъл да замени приложение в. В миналото беше писал предостатъчно кратки или мъгляви доклади, поради бързане или умора. В резултат на повреда десният плазмен пистолет на скафандър номер 032 превключи на режим огън. Последваха няколко минути на смути, за съжаление, субектът беше улучен от плазмения лъч. Онзи, който четеше доклада, нямаше да хвърли вината върху него, ако приемеше, че повредата е била в скафандъра. Не. Не можеше да излъже Илян. Дори в страдателен залог. Това няма да е лъжа. Просто съкръщаване на доклада. Нямаше начин. Със сигурност щеше да пропусне някоя дребна подробност в другите файлове и аналитиците на Илян щяха да забележат. Не че в другите части имаше много моменти, свързани с този кратък инцидент. Нямаше да е толкова трудно да прегледа целия доклад. Лоша идея. И все пак. Щеше да е интересна проверка. Някой ден можеше да се озове на мястото на четящите, не дай си Боже. С образователна цел щеше да е полезно да види до каква степен може да ги манипулира. От любопитство, той записа целия доклад, копира го и започна да коригира копието. Какви незначителни промени бяха необходими за изтриването на такъв позор за един оперативен агент? Отне му само 20 минути. Майлс прегледа резултата. Майсторска работа. Чак му се пригади. Затова могат да ме уволнят. Е, само ако ме хванат. Целият му живот сякаш се основаваше на този принцип – бягство от наемни убийци, лекари, правилника на службата, ограниченията на ворския му ранг. Бягство от самата смърт. Мога да изпреваря дори теб, Илян. Той се замисли за независимите наблюдатели на Илян в Дендари. Единият се намираше в основните сили на флота, вторият бе свързочен офицер на Ариел. Нито един не беше на борда на Перегрин, нито във взводовете, нито един не можеше да оспори твърденията му. Не е зле да обърна малко повече внимание на това. Майлс засекрети коригирания вариант и го записа при оригинала. После се протегна, за да облегчи болката в гърба си. Такива бяха последствията от канцеларската работа. На вратата се позвани. Да. Баси Елена, разнесе се по интеркома женски глас. Той изчисти комуникационния си пулт, облече униформената си куртка и натисна бутона за отключване на вратата. Влезте. После се завъртя на стола си и се поусмихна. Бас беше комодор Баджесек, главен инженер на флота и първи заместник на Майлс. Елена бе капитан Елена Ботари Джесек, съпруга на Бас и в момента командир на Перегрин. Двамата бяха сред малцината бараярци в Дендари и знаеха всичко за двете самоличности на Майлс като адмирал Нейсмит, британски наемник, и лейтенант лорд Майлс Воркосиган, таен оперативен агент на бараярската импси. Длъгнестият оплешивяващ бас беше с него още от самото начало, дезертьор, когато Майлс бе прибрал и според собственото му мнение превъзпитал. Елена. Беше съвсем друг въпрос. Тя бе дъщеря на бараярския му телохранител, отгледана в имението на граф Воркосиган и приемна сестра на Майлс. Лишена от право да служи в бараярските въоръжени сили заради пола си, Елена купнееше да постъпи в армията. Майлс беше намерил начин да изпълни желанието й. Сега тя бе истински войник, стройна и висока като мъжа си в стегнатата си сива униформа. Прихваната на душите й, тъмната й коса обрамчваше светлото и скулесто лице и будните й тъмни очи. Животът им можеше да тръгне в съвсем друга посока, ако някога беше отговорила с да на пламенното, смутено предложение на Майлс да стане негова жена. Тогава и двамата бяха на 18. Къде ли щяха да са сега? Да водят разкошен живот на ворски аристократи в столицата? Дали щяха да са щастливи? Или щяха да си омръзнат и да съжаляват за пропуснатите възможности? Не, дори нямаше да знаят какво са пропуснали. Може би щяха да имат деца. Майлс се отърси от тези мисли. Непродуктивно. И все пак някъде, дълбоко потискано в сърцето му, нещо все още чакаше. Елена изглеждаше щастлива с съпруга си. Но наемническият живот, както той знаеше от собствен опит, криеше много рискове. Някой вражески изстрел можеше да я превърне в скърбяща вдовица, очакваща утеха.
Само че Елена участваше в повече битки от вас. Като коварен план, изплуващ нощем от тъмните кътчета на ума му, тези мисли имаха един съществен недостатък. Е, не можеше да го избегне. Обаче можеше да отвори уста и да каже нещо адски глупаво. Привет, приятели. Разполагайте се. С какво мога да ви бъда полезен? Весело попита Майлз. Елена се усмихна в отговор и двамата седнаха от другата страна на комуникационния пулт. В поведението им имаше нещо необичайно официално. Бас даде знак на Елена да започне. Добре ли се чувстваш вече, Майлз? Попита тя. А, да. Нищо ми няма. Чудесно. Тя дълбоко си поедах. Милорд. Фактът, че се обръща към него с бараярската му титла, бе още един сигурен признак, че предстои нещо необикновено. Ние искаме да подадем оставка. Смутената й усмивка стана още по-широка, сякаш току-що беше казала нещо изключително приятно. Майлз едва не падна от стола. Какво? Защо? Елена погледна Бас и той взе думата. Получих предложение за инженерска работа в един орбитален док на Ескобар. Заплатата е достатъчна и за двама ни. Аз не знаех, че не сте доволни от възнагражденията си. Ако става дума за пари, можем да уредим нещо. Не става дума за пари, отвърна Бас. Тъкмо от това се боеше. Не, щеше да е прекалено лесно. Искаме да подадем оставка и да създадем истинско семейство, довърши Елена. Какво толкова имаше в това просто, рационално обяснение, че напомняше на Майлз за момента, в който иглената граната пръсна гърдите му по паважа? Хе-ме. Като офицери от Дендари, продължи тя, можем просто да отправим съответното предварително предупреждение и да напуснем, разбира се. Но като ваши васали, трябва да ви помолим да ни освободите от задълженията ни като извънредна милост. Хе-ме. Не съм. Не съм сигурен, че флотът е готов едновременно да изгуби двамата си старши офицери. Особено Бас. Когато отсъствам, а това се случва през половината време, аз разчитам на него не само за техническата част, но и да държи нещата под контрол. Да се грижи частните договори да не накърняват бараярските интереси. Да знае. Всички тайни. Не виждам как бих могъл да го заменя. Първият ми заместник е готов за повишение, увери го Бас. Чисто технически, той е по-добър от мен. И по-млад, както знаеш. И всеки знае, че от години подготвяше Ли Куин за командир, продължи Елена. Крайно време е да я повишиш. Мисля, че миналата година тя доказа способностите си. Тя не е. Бараярка. Илиан може да се заяде за това, все още се колебаеше Майлз. За толкова важен пост. До сега не е имал нищо против. Вече я познава достатъчно добре. Повечето агенти на ИМПСИ също не са бараярци. Сигурни ли сте, че искате официално да напуснете? Искам да кажа, наистина ли се налага? Не е ли достатъчно да си вземете безсрочен отпуск? Елена поклати глава. Родителството. Променя хората. Не знам дали ще искам да се върна. Мислех, че армията те привлича. Че купнеш за това с цялото си сърце, повече от всичко. Като мен. Имаш ли представа, че всичко това е заради теб, само заради теб? Така беше. Но вече. Не. Зная, че за теб достатъчно не значи нищо. Съмнявам се, че и най-невероятните успехи някога ще ти стигнат. Защото душата ми е толкова пуста. Но. През цялото ми детство, през цялата ми младост, бараяр ми е набивал в главата, че да си войник е най-важното на света. И че никога няма да съм важна, защото никога не мога да стана такава. Е, аз доказах, че бараяр греши. Бях войник, при това адски добър. Вярно е. И сега се питам в какво друго е сгрешил бараяр. Например, кое е най-важното на света и кой е истински важен. Когато миналата година ти беше в криостаза, прекарах много време с майка ти. О! По време на пътуване до родния свят, на който някога се бе заклела никога да не стъпи, да. Много разговаряхме. Винаги съм смятала, че и се възхищавам, защото на младини е участвала в Ескобарската война на страната на колонията Бета преди да емигрира и да се омъжи за баща ти. Но веднъж тя ми разказа каква е била някога. Астрокартограф и учен, капитан на кораб и военнопленничка, съпруга, майка и политичка. Списъкът продължава до безкрай. Нямало начин да предполага, каза ми майка ти, каква щяла да стане после. И аз си помислих. Искам да съм такава. Да съм като нея.
Не само едно нещо. Искам да открия още какво мога да бъда. Майлс крадешком погледна Бас, който се усмихваше, горд от жена си. Това решение несъмнено се дължеше на нейната воля. Той бе неин покорен роб. Всичко, каквото казваше тя, се отнасяше и за него. Пфу! Не смяташ ли, че после може да поискаш да се върнеш? След 10-20 години ли? Попита Елена. Мислиш ли, че наемниците от Дендари и все още ще съществуват? Не. Смятам, че никога няма да поискам да се върна. Ще поискам да продължа нататък. Вече съм убедена. Но ще имаш нужда от някаква работа. От нещо, в което да прилагаш способностите си. Мислех да стана капитан на търговски кораб. Така ще използвам всичките си умения, освен да убивам хора. Догуша ми дойде от смърт. Сигурен съм, че ще си блестяща, с каквото и да се занимаваш. За миг Майлс обмисли възможността да откаже да ги освободи. Не, не можеш да си идеш, трябва да останеш при мен. Технически погледнато, вие разбирате, че мога да ви освободя само от Дендари. Не мога да ви освободя от васалната ви клетва, както император Грегор не може да ме освободи от дворската ми титла. Не, че не можем. Просто да забравяме за съществуването си за дълги периоди. Елена му отправи мила усмивка, която му напомни за майка му, сякаш тя виждаше цялата ворска система като халюцинация. Като законна фантазия, която може да се променя по желание. Не беше честно хората да се променят, докато самият той е мъртъв. Да се променят, без да го показват, без дори да искат разрешение. Щеше да завие от мъка, само че. Ти я изгуби още преди много години. Тази промяна е започнала още тогава. Просто си патологично неспособен да се признаваш за победен. Това бе полезно качество за един военен командир. Понякога. Но докато се питаше защо го приема толкова тежко, Майлс премина през съответния ворски протокол и те коленичиха пред него, за да поставят ръце между неговите. Той протегна дланите си напред и впери поглед в фините пръсти на Елена, като птица, освободена от клетка. Не знаех, че съм те хвърлил в затвор, моя първа любов. Съжалявам. Е, желая ви много щастие, каза Майлс, когато Елена се изправи и хвана Бас за ръка. Дори успя да им намигне. Кръстете първото на мое име, а? Тя се усмихна. Не съм сигурна, че на нея ще й хареса. Майлс Ана. Майлс Ия. Майлс Ия звучи като име на болест, призна той. В такъв случай, не дайте. Не искам да ме намрази. Кога можем да заминем? Попита Елена. В момента нямаме договор. И без това флотът ще остане известно време тук. Всичко в машинното отделение е наред, снабдяването и персоналът също, прибави Бас. За пръв път след операция да не се налага ремонт. Да ги забави? Не. Да свършим бързо. Съвсем скоро, предполагам. Ще трябва да уведомя капитан Куин, разбира се. Комодор Куин, кимна Елена. Ще й хареса как звучи. Тя го прегърна на прощаване. Докато вратата зад тях се затваряше, Майлс остана неподвижен, като се мъчеше да улови последните следи от нейното ухание. Звезда, звезда, звезда. Куин имаше работа на повърхността на здрача на Зоав. Майлс и остави заповед след завръщането си на Перегрин незабавно да се яви при него. Докато чакаше, той отвори списъка с персонала на Дендари и проучи предложените от Бас заместници. Всички напълно отговаряха на изискванията. Повиши този, прехвърли онзи, за да запуши дупката. Това не го шокираше, уверяваше се Майлс. В края на краищата, склонността му да преувеличава значението на отделни хора си имаше граници. Може би бе изгубил равновесие, като човек, свикнал да се опира на декоративно бастунче, което ненадейно са му отнели. Или на бастун с шпага, като онзи на стария комодор Куделка. Ако не беше медицинският му проблем, щеше да се съгласи, че Бас и Елена са избрали подходящ момент от гледна точка на флота. Куин най-после се появи, спретната и свежа в сивата си униформа. Носеше куфърче, заключено с шифър. Тъй като бяха сами, тя го поздрави с неуставна целувка, на която той заинтригувано отвърна. Бараярското посолство ти праща това, мили. Може би е подарък от Чичо Саймън. Да се надяваме. Майлс го отключи. Ха, наистина. Кредитен чек. Втори аванс за току-що приключената операция. В щаб-квартирата не може да се научили, че вече сме свършили, сигурно е искал да се погрижи парите ни да не свършат по средата. Радвам се,
че толкова сериозно приема спасяването на хората си. Някой ден аз може да имам нужда от такова внимание. Миналата година той ти обърна достатъчно внимание, каза Куин. Трябва да отдадеш дължимото на им пси, поне че се грижат за своите. Много старо бараярско качество за организация, която се опитва да е толкова съвременна. А това какво е, а? Той извади втория пакет от куфърчето. Шифровани инструкции, лично. Куин тактично се отдалечи и Майлс пусна записа на комуникационния си пулт, макар че каквато си бе любопитна по природа тя не успя да се сдържи и попита. Е, заповеди от дома. Поздравления. Жалби. Ами. Хе-ме. Той озадачено се отпусна назад. Кратко и неинформативно. Защо са си направили труда да го шифроват? Нарежда ми се да се явя на Бараяр, лично, в щаба на ИМПСИ, незабавно. През Талкит минава правителствен куриерски кораб, който ще ме изчака, колкото може по-бързо трябва да потегля. Дори с търговски кораб, ако се налага. Не са ли научили нещо от малкото приключение на Ворберг? Дори не пише приключи операцията й. А Самойла? Очевидно трябва да захвърля всичко. Щом е толкова спешно, трябва да е нова задача, но в такъв случай защо искат да изгубя седмици в път до Бараяр, след като после ще трябва да се върна обратно при флота? Внезапно гърдите му се свиха от вледеняващ страх. Освен ако не е нещо лично. Баща ми. Майка ми. Не. Ако нещо се беше случило с граф Воркосиган, който в момента служеше на империята като вице-крал и губернатор на Сергияр, галактическите информационни мрежи щяха да съобщят дори на здрача на Зоав. Какво ще стане, ако пак припаднеш по време на пътуването? Нищо особено, свира ме не той. Откъде знаеш? Ами. Тя остро го изгледа. Не знаех, че отхвърлянето на истината може толкова рязко да понижи коефициента на интелигентност. По дяволите, трябва да направиш нещо за тези пристъпи. Не може просто да забравиш за съществуването им, макар че очевидно се опитваш да направиш точно това. Не, наистина се опитвах да направя нещо. Мислех, че лекарката на Дендарии ще успее да се справи с проблема. Отчаяно исках да се върна в флота, при лекар, на когото мога да вярвам. Е, мога да й вярвам, да, но тя казва, че не можела да ми помогне. Сега трябва да измисля нещо друго. Доверил си се на нея. Защо не на мен? Майлс успя да свие рамене. Явно недостатъчният отговор го накара умолително да прибави. Тя изпълнява заповеди. Беше ме страх, че може да се опиташ да направиш нещо за мое добро, независимо дали аз го искам. След кратък размисъл Куин продължи малко по-нетърпеливо. Ами собственият ти народ. Имперската военна болница във Ворбар Султана вече се доближава до галактическите медицински стандарти. Той не отговори веднага. Трябваше да го направя миналата зима, накрая каза Майлс. Сега. Се налага да намеря друг изход. Значи просто си излъгал началниците си. И са те хванали. Все още не са ме хванали. Знаеш, че имам много загубене. Той се изправи, заобиколи бюрото и я хвана за ръката преди да е започнала да си гризе ноктите. Прегърнаха се и Майлс я притегли надолу, за да я целуне. Усещаше страха, потискан в нея също толкова, колкото и в него, усещаше го в ускореното и дишане и мрачните й очи. О, Майлс, кажи им, че тогава мозъкът ти още не се е бил размразил. Че не си бил отговорен за преценките си. Предай се на милостта на Илян, бързо, преди да е станало още по-лошо. Той поклати глава. До миналата седмица това можеше да успее, но след случая с Ворберг, мисля, че няма как да стане по-лошо. Самият аз не бих се отнесъл снисходително към свой подчинен, който ме е подвел така. Освен ако Илян. Още от начало не е бил запознат с проблема. Велики и малки богове, нали не вярваш, че можеш да продължаваш да го криеш? Докладът за операцията спокойно може да мине и без този момент. Куин ужасено се отскубна от ръцете му. Мозъкът ти наистина е пострадал от замразяването. Илян много грижливо си е създал репутация на всезнаещ, но това е преувеличение, ядосано изсумтя Майлс. Не позволявай на ония значки с окото на хор, той имитира емблемата на ИМПСИ, като долепи палци и показалци в триъгълник и погледна през тези импровизирани очила, да влияят на мисленето ти. Виждал съм секретните файлове, знам как се прецакват нещата зад кулисите. Страхотният чип в мозъка на Илян не го прави гений, а само забележително противен.
Има прекалено много свидетели. Всички операции на Дендарии са секретни. Войниците няма да се раздрънкат. Освен помежду си. Вече знаят всички на кораба. Даже мен ме разпитваха. Хе-ме. И ти какво им каза? Кой недосено свира мене? Намекнах, че се е повредил скафандърът. А, добре. И все пак. Всички те са тук, а Иля не чак на Бараяр. На огромно разстояние. Какво може да научи, освен онова, което аз му разкажа? Разстоянието не е чак толкова огромно. Оголените и зъби нямаха нищо общо с усмивка. Хайде, помисли логично. Знам, че можеш. Ако фимпси бяха научили, това щеше да е още преди месеци. Очевидно изобщо не подозират. Тя видимо се напрегна. В това няма нищо логично. Да не си си изгубил ума. Заклевам се в боговете, ставаш също толкова невъзможен, колкото и брат ти Марк. Как пък се сети за Марк? Това бе лош признак, предупреждение за опасна бездна в разговора. И трите най-свирепи спора, които беше водил Сели, се отнасяха за Марк. Мили Боже! По време на тази операция беше избягвал в повечето случаи обичайната им интимност, защото се страхуваше тя да не стане свидетел на нов пристъп. Нямаше да може да го обясни като адски страхотен нов вид оргазъм. Дали Ели не отдаваше студенината му на постоянните им къвги за брат му? Марк няма нищо общо с това. Марк има много общо с това. Ако не беше тръгнал след него, изобщо нямаше да те убият. И нямаше да останеш с някакво проклето крионично късо съединение в главата. Може би си мислиш, че той е най-великото откритие след неклиновия двигател, но аз мразя този дебел дребен гадняр. Е, на мен пък този дебел дребен гадняр ми харесва. Все някой трябва да го харесва. Просто си адски ревнива. Не се дръж като кучка. Двамата се гледаха, стиснали юмруци и задъхани. Ако се стигнеше до бой, той щеше да изгуби във всяко едно отношение. Затова смени темата. Бас и Елена напускат, научили? Повишавам те в комодор и мой заместник на мястото на Бас. Пиърсън ще поеме поста главен инженер. Освен това ще изпълняваш длъжността капитан на Перегрин, докато се срещнеш с другата половина от флота. Тогава ще назначиш нов командир на Перегрин. Избери някой, на когото можеш да имаш дове. С когото ще можеш да работиш. Свободна си. Не беше възнамерявал да й съобщи по този начин за отдавна желаното й повишение. Искаше да й го поднесе като награда, да я зарадва и да възнагради изключителните й усилия. А не да й го тросне в главата като тенджера по време на разгорещен семейен скандал, когато думите вече не могат да изразят чувствата ти. Тя отвори уста, затвори я, после пак я отвори. А къде си мислиш, че отиваш ти, по дяволите, без мен да те пазя? Изсъска Куин. Знам, че Илян ти е дал категорична заповед никога да не пътуваш сам. В този сектор телохранителят е формалност и разхищение на хора. Той си поедах. Ще взема. Сержант Таура. Това би трябвало да задоволи и най-параноичния шеф на импси. А и тя определено си заслужи почивката. О, ти! Куин рядко изпускаше нервите си. Тя се завъртя на токове и се насочи към вратата, където се обърна и му отдаде чест, с което го принуди да й отвърне. Уви, нямаше начин да затръшне автоматичната врата, но тя се затвори сякаш с змийско съскане. Майлс се отпусна на стола си и се загледа в комуникационния пулт. Колебаеше се. После отвори файла с съкратения доклад за операцията и го качи на шифрован диск. И изтри дългия вариант. Край. Постави диска в заключващо се с шифър куфърче и се изправи, за да събере багажа си за пътуването. Глава 3. Единствените две съседни каюти, останали на борда на първия скоков кораб, заминаващ за Таукит, бяха луксозни апартаменти. Майлс се усмихна и мислено си отбеляза да документира необходимостта от секретност за предсчетоводителите на Илян, за предпочитане докато посочва каква огромна печалба им е донесла току-що приключената операция. Той спокойно подреди оскъдния си багаж и изчака сержант Таура да завърши претърсването на каютите. Осветлението и обстановката вдъхваха ведрина, леглата бяха широки и меки, баните бяха отделни и дори не трябваше да излизат за храна, невероятната цена включваше неограничен рум-сервис. Когато корабът излезеше в космоса, в продължение на 7 дни щяха да обитават свои собствени вселени. Останалата част от пътуването до дома нямаше да е толкова привлекателна.
На трансферната станция на Таукит щеше да смени униформата и самоличността си и да се качи на борда на правителствен бараярски кораб като лейтенант Лорд Майлз Воркосиган, куриер на Импси, скромен млад офицер с същия ранг и задачи като на злощастния лейтенант Дворберг. Той извади зелената си имперска униформа и я закачи в гардероба при униформените си ботуши. Куриерите винаги бяха отлично прикритие за честите му пътувания, така никога не се налагаше да обяснява нищо. От друга страна, всички на борда на другия кораб щяха да са мъже, при това военни, и уви, бараярци. Нямаше нужда от телохранител. Сержант Таура можеше да се върне при Дендари и Майлз щеше да остане сам с другите поданици на империята. Имаше достатъчно богат опит и очакваше реакцията им към очевидната му физическа негодност за военна служба. Открито нямаше да му кажат нищо, щеше да им е ясно, че дължи тази приятна куриерска работа на баща си, вицекрал адмирал Гравор и така нататък. Тъкмо такава реакция искаше, за да поддържа прикритието си, и лейтенант Воркосиган тъпия с нищо нямаше да ги накара да променят мнението си. Е, може би в екипажа щеше да има хора, с които вече е пътувал и които са свикнали с него. Той заключи гардероба. Поне през следващата седмица можеше да си почине от лейтенант Воркосиган и всичките му проблеми. Имаше по-непосредствени грижи. Стомахът му трепереше в очакване. Сержант Таура най-после се върна и надникна през отворената междинна врата между каютите. Всичко е наред, докладва тя. Не открих подслушващи устройства. Всъщност, откакто се качихме на борда, не са се появявали нови пътници и не е качван нов товар. Току-що напуснахме орбита. Майлз се усмихна. Сержант Таура беше един от най-необикновените и най-добрите бойци на Дендари. И нищо чудно, тя бе генетично създадена за тази цел. Таура бе жив прототип на генетичен проект с съмнителна етика, замислен и изпълнен, къде другаде, на Джаксън Хол. Бяха искали свръхвойник и бяха събрали научен колектив, за да го създаде. Колектив, състоящ се изцяло от биоинженери и нито един опитен военен. Бяха се стремили към нещо зрелищно, за да впечатлят клиента. И определено го бяха постигнали. Когато Майлз я видя за пръв път, 16 годишната Таура беше достигнала пълния си ръст от 2 метра и 40. Пръстите на ръцете и краката й завършваха с тежки ногти и кучешките й зъби стърчаха от издадените й напред устни. Тялото й сякаш излъчваше топлината на яростен метаболизъм, който й осигуряваше необичайна сила и бързина. Това и златисто кафявите й очи й придаваше вълчи вид. Когато напълно се съсредоточеше върху работата си, свирепият и поглед можеше да накара здрави мъже да хвърлят оръжието си и да се проснат на земята, психологически военен ефект, който Майлз лично бе наблюдавал в един изключително приятен момент. По свой собствен начин Таура бе една от най-красивите жени, които беше виждал. Просто трябваше да я погледнеш както трябва. И за разлика от вече сливащите се в паметта му операции на Дендари, Майлз можеше да изброи всеки от малкото случай, в които се бяха любили, още от първата им среща преди 6-7 години. Всъщност, преди да започне историята с Куин. Таура му бе първата, както и той на нея, и тази тайна връзка никога не отслабваше. О, бяха се опитвали да се държат прилично. Уставът на Дендари и срещу междудлъжностното сближаване, това беше в полза на всички, за да се предпазят войниците от експлоатиране и офицерите да не изпуснат юздите на дисциплината. И младият строг адмирал Нейсмит бе решен да стане пример за подражание на хората си, решителност, която му се беше изплъзнала. Някъде. Навярно след поредния път, когато едва не го бяха убили. Е, щом не можеше да е добър, поне трябваше да е дискретен. Отлично, сержант. Той й подаде ръка. Вече можеш да си починеш, през следващите 7 дни, а? Лицето й грейна, устните й се разтеглиха в усмивка, която изцяло разкри кучешките й зъби. Наистина ли? С острия си, звънлив глас попита тя. Наистина. Таура се приближи до него. Палубата леко заскърца под мускулестата й грамада. Тя се наведе и залепи на устните му многообещаваща целувка. Кучешките зъби може и да караха адреналина му да кипи, но иначе беше просто прекрасно. Таура се наслаждаваше на живота, живееше във вечно сега, при това основателно. Майлз се насили да откъсне мислите си от това бъдеще, а и от което и да е друго, и провря ръка зад тила й, за да отпусне оплетената й на плитка махагонова коса.
Ще отида да се освежа. След известно време се усмихна тя и се откъсна от прегръдката му. Използвай всички удобства на банята, искрено я посъветва Майлз. След банята в резиденцията на нашия посланик на станция Дайн не съм виждал по-хубава. Той се оттегли в собствената си баня, съблече униформата си и се зае с приятния ритуал на депилирането, измиването и парфюмирането. Таура заслужаваше най-доброто. Освен това заслужаваше дълга почивка. Рядко и се случваше да захвърли маската на строг сержант и да разкрие свенливо скритата си отдолу женска същност. Рядко можеше да довери на някого уязвимостта си. Приказната принцеса, помисли си Майлз. Изглежда, всички имаме тайни самоличности. Той се уви в предварително затоплена пухкава хавлия и се отпусна на леглото си. Дали Таура бе очаквала този момент и в такъв случай каква оскъдна дреха щеше да извади от войнишката си раница? Тя настояваше да опитва с него тези ушким секси трикове и като че ли не съзнаваше, че и без това прилича на богиня. Надяваше се, че е успяла да изгуби онова ужасяващо розово нещо с червените пера. Предния път трябваше да приложи цялата си тактичност, за да й подхвърли, че навярно цветът и моделът не подчертават най-хубавото в нея, без нито веднъж да загатне за вкуса или вида й. Таура може и да беше способна да го пречупи с една ръка, ала той можеше да я убие с една дума. Никога. Когато я видя, на лицето му разцъфтя усмивка. Тя носеше нещо кремаво, гладко и лъскаво копринено, метри плат, толкова фин, че човек без усилие можеше да го провре през пръстен. О, великолепно! С неподправен ентусиазъм възкликна Майлз. Наистина ли смяташ така? Таура се завъртя и коприната полетя около тялото й, разнасяйки мускусен аромат, който сякаш проникна направо от ноздрите в гръбначния му мозък. Ноктите на краката й не тракаха по пода, предвидливо ги беше отрязала преди да ги лакира с златен лак. Иначе този път щеше да му е ужасно трудно да обясни защо се налага да го шият. Таура легна до него. Тук най-после можеха да утолят жаждата си за човешка или почти човешка близост, без да ги прекъсват, без клюки. Той потръпна при мисълта, че някой може да ги наблюдава, че някой може да им се смее или да пуска язвителни забележки. Дали не бе нервен, защото нарушаваше собствените си правила? Не очакваше друг човек да разбере тази връзка. А дали самият той я разбираше? Преди може би щеше да измърмори нещо за тръпката, за страстта си към алпинизма, за върховните сексуални фантазии на един нисък мъж. По-късно навярно нещо за победата на живота над смъртта. Или пък беше нещо по-просто? Може би любов. Звезда, звезда, звезда. Той се събуди и се загледа в нея. Фактът, че неговото размърдване не я събуди мигновено, както бе генетично програмирана, беше признак за доверието й. Той наблюдаваше играта на светлината и сенките по стройното й тяло, полускрито под измачканата завивка. Прокара ръка по заобленостите и на няколко сантиметра над златистата й кожа и усети излъчващата се от нея трескава топлина. Лекото повдигане на гърдите и караше сенките да танцуват. Както винаги, дишаше прекалено дълбоко, прекалено бързо. Искаше му се да го забави. Сякаш бяха преброени не дните й, а вдишванията и издишванията й, и когато ги изчерпаше. Таура бе последната оцеляла от всички прототипи. Те имаха генетично програмиран кратък живот, отчасти навярно като предпазна мярка, отчасти за да им внушат войнишка смелост, на базата на някаква мъглява теория, че краткият живот по-лесно се жертва в битка. Майлз смяташе, че нейните създатели не са разбирали нито смелостта, нито живота. Свръхвойниците бяха умрели бързо, без да прекарат години в артритна старост. Сякаш бяха обречени да изгорят в пламъци, а не да потънат в срам. Той се загледа в няколкото сребристи нишки в махагоновата й коса. Предната година не ги бе имало. Тя е едва на 22, за Бога. Корабната лекарка на Дандари внимателно я беше прегледала и бе дала лекарства, за да забави яростния и метаболизъм. Сега Таура ядеше само колкото двама мъже, не колкото четирима. Година след година бяха удължавали живота й, сякаш теглеха гореща златна тел. И все пак някога тя щеше да се скъса. Още колко й оставаше? Година? Две? Дали когато Майлз се върнеше при Дендари, Таура щеше да е там, за да го посрещне с привет, адмирал Нейсмит пред другите и с здрасти, миличък, щом останеха насаме? Добре, че обича адмирал Нейсмит. Лорд Воркосиган не би могъл да го понесе. Малко виновно се замисли за официалната любовница на адмирал Нейсмит, Куин.
Никой не трябваше да обяснява или да се извинява, че е влюбен в такава красавица. Тя очевидно бе достойна за него. Не че изневеряваше на Ели Куин. Строго погледнато, Таура беше дошла преди нея. И двамата сели не си бяха обещавали нищо. Макар да я бе питал много пъти. Ала и тя беше влюбена в адмирал Нейсмит. Не в лорд Воркосиган. Мисълта да се превърне в леди Воркосиган, завинаги прикована на планета, която наричаше мръсна провинция, бе достатъчна, за да накара израслата в космоса Куин да избяга списъци в противоположната посока или поне неловко да се извини. Любовният живот на адмирал Нейсмит малко приличаше на юношеска мечта, неограничен и понякога удивителен секс без отговорности. Защо това вече не му харесваше толкова? Обичаше Куин, обичаше енергичността и интелигентността и взаимната им привързаност към военния живот. Тя бе един от най-добрите му приятели, но всъщност не предлагаше нищо. Двамата нямаха бъдеще, също както той и Таура. Почти с облегчение щеше да избяга от адмирал Нейсмит и да се върне към лорд Воркосиган. Лорд Воркосиган нямаше полов живот. Кога се бе случило това? Този пропуск в живота му? Всъщност, много, много отдавна. Странно. До този момент не беше обръщал внимание. Клепачите на Таура се отвориха и тя сънено му се усмихна. Гладна ли си? Попита Майлз. Предварително знаеше отговора. Аха. Прекараха доста време в проучване на дългото меню, предлагано от корабния камбуз, после пратиха поръчката си. Докато чакаха, Таура повдигна възглавниците, седна на леглото и замислено се загледа в него с златистите си очи. Спомняш ли си първия път, когато ме нахрани? Да. В тъмниците на Рьовал. Сонзи отвратителен сух порцион. Беше по-добре от суровите плъхове, уверявам те. Сега мога да ти дам нещо по-приятно. Когато се спасяваха хора, с тях повече не биваше да се случи нищо лошо. Нали такава беше сделката? И после всички живеем щастливо, нали? Но когато всеки момент го заплашваше нов пристъп, наистина ли бе толкова сигурен, че Таура първа ще си иде? Може би в крайна сметка това щеше да е адмирал Нейсмит. Това беше една от първите ми спасителни операции. И една от най-добрите. Любов от пръв поглед ли беше? Ме. Честно казано, не. По-скоро ужас от пръв поглед. Влюбването стана след около час. С мен беше същото. Започнах да се влюбвам в теб едва когато се върна за мен. Нали знаеш, че? Тона не започна точно като спасителна операция. Всъщност го бяха наели да сложи край на експеримента. Но ти я превърна в такава. Винаги си щастлив, когато спасяваш някого, независимо колко опасно може да стане. Моята работа не ми носи само финансови възнаграждения. Не отричам, че изпитвам емоционална потребност да измъквам някого от блатото. Особено когато никой друг не вярва, че е възможно. Обожавам да се самоизтъквам и публиката винаги е ужасно мила. Е, може би без Ворберг. Понякога се чудя дали не си като онзи бараярец, за когото ми разказа. Онзи, който раздавал на всички печен дроб за зимния празник, защото самият той много го обичал. И винаги се ядосвал, че на него никой не му носил. Аз нямам нужда да ме спасяват. Обикновено. Миналогодишният му престой на Джаксън Хол бе едно от малкото изключения. Само че споменът му за това време представляваше тримесечно бяло петно. Ме, всъщност нямам предвид точно спасяване. Спасяването е резултат. Свобода. Ти подаряваш свобода винаги, когато можеш. Може би защото самият ти се стремиш към нея. И не мога да я постигна? Не. Обичам притока на адреналин. Вечерята им пристигна, на две колички, Майлс отпрати стюарда и двамата се заеха да подредят блюдата. Каютата бе ужасно просторна, масата дори не беше сгъваема, а завинтена за палубата. Майлс преглътна първата си хапка и се загледа в Таура. В такъв момент винаги се чувстваше странно щастлив. Когато се хранеше, тя сама по себе си представляваше внушителна гледка. Да не пропуснеш тези пържени сиренца с лютив сос, услужливо посочи той. В тях има много калории, сигурен съм. Благодаря. Последва мълчание, нарушавано само от мляскане. Доволна ли си? Попита Майлз. Таура преглътна нещо вкусно с формата на звезда. О, да. Той се усмихна. Тя имаше дарба за щастие. Винаги живееше в настоящето.
Дали мисълта за ранната и смърт някога се стоварваше върху раменете и като лешуят? Да, разбира се. Но хайде да не си разваляме настроението. Стана ли ти неприятно, когато миналата година откри, че съм лорд Воркосиган? Че адмирал не е Смит, не е истински? Таура свира мене. Стори ми се нормално. Винаги съм смятала, че трябва да си някакъв принц. Нищо подобно. Засмя се той. Бог да ме спаси от империята, амин. Или може би лъжеше сега, а не тогава? Може би адмирал Нейсмит бе истинският, а лорд Воркосиган, маска? Бетанският акцент на Нейсмит толкова гладко прилягаше на езика му. Гърлените бараярски гласни на Воркосиган изискваха все по-големи усилия. Толкова лесно се вмъкваше в кожата на Нейсмит и толкова мъчително в тази на Воркосиган. Всъщност, по денишката на предишния разговор той, тъкмо свобода не искам. Не искам да се мотая безцелно или да остана без работа. Особено последното. Не искам свободно време. Освен моменти като този, разбира се, припряно прибави Майлз. Тя окуражително кимна. Искам да съм такъв, какъвто ми е писано. Да съм или да стана самия себе си. От тук и измисленето на адмирал Нейсмит, за да запази в личността си всичко онова, за което нямаше място на Барайар. Стотици пъти бе мислил по този въпрос. Понякога му се щеше окончателно да се откаже от Воркосиган и да стане просто Нейсмит. Да се отърси от финансовите и патриотични окови на импси, да стане отстъпник, да изкарва прехраната си с свободните наемници от Дендари. Ала това пътуване щеше да е еднопосочно. Ворски лорд не можеше да има собствени въоръжени сили, това беше държавна измяна. Ако тръгнеше по този път, никога нямаше да може да се завърне у дома. И най-вече, не можеше да причини това на баща си. Баща ми графът, име, изричено на един дъх. Не и докато старецът бе жив и хранеше всички стари бараярски надежди за сина си. Не беше сигурен как ще реагира и майка му, бетанка до мозъка на костите си дори след всички тези години на Барайар. Тя нямаше да има принципни възражения, но не одобряваше военния начин на живот. И не само, че не го одобряваше, но ясно му даде да разбере, че според нея интелигентните хора могат да постигнат нещо по-добро в живота си. А когато умреше баща му, Майлз щеше да стане граф Воркосиган, да има област и глас в съвета на графовете, наред с безкрайни задължения. Дано живееш дълго, татко. Но и адмирал Нейсмит не беше всичко. Като стана дума за спасителни операции, върна го в настоящето прелестният баритон на Таура, как е нещастният ти клонинг Марк. Открил ли е вече съдбата си? Таура поне не наричаше единствения му брат дебел дребен гадняр. Той признателно и се усмихна. Добре, струва ми се. Напуснал Барайар с родителите ми, когато са заминали за Сергияр, останал малко с тях и после продължил за колонията Бета. Там го наглежда баба ми. Записал се в университета в Кварц, същия град, в който живее тя. Учи счетоводство. Изглежда, му харесва. Струва ми се малко непонятно. Предполагам, че близнаците би трябвало да имат еднакви вкусове. Може би с възрастта нещата ще се променят. Мисля, че Марк никога повече няма да стане военен. Не, но навярно ти ще се заинтересуваш от счетоводство. Майлз подозрително я погледна. А, добре. Тя се шегуваше. Виждаше го по бръчиците в ъгълчетата на очите й. Той отпи от виното си. Споменаването на Марк го върна към Джаксън Хол, към неговото криосъживяване и към всичките му тайни проблеми, които в момента се свеждаха до изключително неприятен страничен ефект. Спомни си и за доктор Дарона, неговата криоложка. Дали двете сестри Дарона бяха успели да избягат и да основат нова клиника на Ескобар, далеч от омразната си родна планета? Марк трябваше да знае, той продължаваше да им превежда пари. И в такъв случай дали бяха готови да приемат един стар пациент? С извънредна дискретност? Можеше да си вземе продължителна отпуска под предлог, че ще посети родителите си на Сергияр. Ескобар бе на две крачки от Сергияр. Щом пристигнеше там, можеше да отиде при Ролан Дарона. Дори може би щеше да успее да представи пътуването си пред Илиан като тайна любовна връзка. Или поне пред графа. Макар и неохотно, даже на агентите на импси се позволяваше да имат личен живот, въпреки че щеше да се изненада, ако научеше такова нещо за Илиан. Кратката му любовна история с Ролан беше грешка. Бе се случило, докато все още страдаше от криоамнезия, но се бяха разделили, поне според него, като приятели.
навярно можеше да я убеди да го лекува без импс и да научи. Започваше да съжалява, че не е взел със себе си и двата варианта на доклада си. Можеше да отложи окончателното си решение за по-късно, когато имаше повече време да го обмисли. Ала вече нямаше връщане и се нуждаеше от по-добър план. Не биваше да се доверява на късмета си. Ескобар, това беше. Веднага щом имаше възможност. Майлз се отпусна назад и се загледа в триумфалния блясък на чиниите, чашите и купите по масата, повече напомнящи на бойно поле след. След като оттам е минала Таура. Той се обърна към леглото. Милейди, какво ще кажете да подремнем? Или нещо друго? Тя проследи погледа му. Нещо друго. После ще подремнем. Както заповядате. Майлз се поклони и се изправи, за да й подаде ръка. Нощта е ваша. Глава 4. Както изискваше стандартната оперативна процедура за завръщащи се куриери, Майлз бе посрещнат на космодрума край Ворбар Султана от шофьор, който го откара направо в щаба на ИМПСИ. Когато видя сградата му се прииска да се бяха движили по-бавно или да бяха обиколили центъра поне няколко пъти. Като че ли седмиците, прекарани в обмислене на дилемата на борда на правителствения кораб, не му бяха достатъчни. Нямаше нужда от повече мислене, а от действие. Шофьорът мина през контролния пост и спря пред огромното сиво здание, мрачно и навяващо лоши предчувствия. Това впечатление не се дължеше изцяло на психическото състояние на Майлз, щаб-квартирата на ИМПСИ беше една от най-грозните сгради във Ворбар Султана. Туристите от провинцията, които всъщност би трябвало да я избягват, специално идваха да я разглеждат, главно заради славата на архитекта, който според легендата полудял след неочакваното детрониране на своя покровител император Юри. Майлз освободи шофьора с махване на ръка и застана под хладното есенно слънце пред вратата. Струваше му се, че грижливо разработеният му план изобщо няма да успее. И даже да успее, през остатъка от живота си все ще се озъртам през рамо в очакване да ме хванат. Не. Нямаше да го направи. Щеше да предаде редактирания вариант, да, не си бе оставил друг избор, но после и преди Илиан да има възможност да прочете трижди проклетия доклад щеше да каже на шефа истината. Можеше да се оправдае с това, че медицинският му проблем е прекалено сериозен, за да го документира. Ако продължеше да стои на студа и да се преструва, че разглежда стилизираните гранитни чудовища, изрязани в нисък релеф над входа, щеше да привлече вниманието на охраната. Майлз съблече шинела си, внимателно го преметна през ръка, притисна куфърчето към зелената си куртка и влезе. Служителят на пропуска без коментари го подложи на обичайната проверка. Майлз остави шинела си, ушит по поръчка за нестандартния му ръст, в гардероба. После, както се полагаше на офицер с неговия ранг, го пуснаха без придружител до иначе труднодостъпния кабинет на Илиан. За да стигне на неговия етаж, трябваше да се качи с два различни асансьора и да слезе с трети. Мина през последния скенер в коридора и завари вратата на външния офис отворена. Секретарят на Илиан седеше на бюрото си и разговаряше с генерал Лукас Хароче, началник на вътрешния отдел, една от най-неприятните и неблагодарни служби. В този ресор бяха държавната измяна и антиправителствените групи на Бараяр. Неговият колега генерал Алегро се занимаваше с същото на непокорния комар. В редките случаи, в които не докладваше лично на Илиан, Майлз обикновено се явяваше при началника на галактическия отдел. Но щабът на го се намираше на комар, а този път го бяха повикали директно на Бараяр, без да се отбива на планетата, която охраняваше единствения бараярски скоков пункт. Трябваше да е нещо спешно. Може би достатъчно спешно, за да отклони вниманието на Илиан от медицинския проблем на Майлз. Здравейте, капитане, здравейте, генерал Хароче. Като формално младши офицер, Майлз им отдаде чест, на което те небрежно отвърнаха. Той не познаваше добре секретаря на Илиан, който заемаше този важен пост от около 2 години. Капитанът протегна ръка към куфърчето. Докладът ви, добре. Подпишете, моля. Аз исках да го предам лично на шефа. Майлз кимна към затворената вътрешна врата. Днес не може. Няма го. Няма ли го? Очаквах. Трябва устно да прибавя някои неща. Ще му ги предам веднага, щом се върне. Скоро ли ще се върне? Мога да го почакам. Няма да е днес. Извън града е. Мамка му? Ами.
Майлс неохотно остави куфърчето на бюрото и четири пъти притисна дланта си към скенера на комуникационния пулт, за да документира предаването на доклада. Хехме. Остави ли е някаква заповед за мен? Трябва да е знаел кога ще пристигна. Да, лейтенант. Свободен сте, докато ви повика. Мислех, че е нещо спешно. Какво да ви кажа? Свира мене секретарят. Понякога ИМПСИ си спомня, че е военна организация. Бързай и чакай. Очевидно нямаше да научи от него нищо друго. Но щом разполагаше с достатъчно време. Хитрият му план да замине за Ескобар отново изплуваше на повърхността. Значи съм свободен, така ли? Имам ли време да посетя родителите си на Сергияр? Боя се, че нямате. Трябва да сте готов да се явите тук с едночасово предупреждение. Най-добре не напускайте града. Забелязал стъписаното изражение на Майлс, той прибави: съжалявам, лейтенант Воркосиган. Но не толкова, колкото съжалявам аз. Нямаше боен план, който да не се промени след първия сблъсък с врага. Ами, предайте на Илян, че бих искал колкото е възможно по-скоро да се видя с него. Разбира се. Секретарят си записа. Как са родителите ви, лейтенант Воркосиган? Добродушно попита генерал Хароче. Побеляващ 50-на годишен мъж, той носеше малко смачка на зелена униформа. Майлс харесваше дълбокия му, богат глас с едва доловим провинциален акцент от западните области, който прекараните в столицата години не бяха изгладили. Работата на Хароче му бе донесла страхотна репутация във вътрешните кръгове в службата, но извън нея не го познаваше никой. Беше постъпил в ИМПСИ около година преди Майлс, но след едно десетилетие във вътрешния отдел всеки щеше да побелее и да получи язва. Вие сигурно имате по-нова информация за тях, господин генерал. Хароче разпери ръце и свира мене. Не, всъщност не. Илян извади Сергияр от моя ресор и създаде специален сергиярски отдел. Там със сигурност няма достатъчно работа за самостоятелен отдел, отбеляза Майлс. Колонията е на по-малко от 30 години. Населението още не е достигнало милион, нали? Почти, отвърна секретарят. Хароче мрачно се усмихна. Аз смятах, че е преждевременно, но вицекрал граф Воркосиган поиска. Така се случи. Той избели очи и хвърли на Майлс многозначителен поглед. Не ми излизай с тия глупости, Хароче. Знаеш каква е истинската ми работа. И че я върша адски добре. Звучи ми като поредната синекурна бюрократщина. Заселниците са прекалено заети, за да вдигат бунтове. Навярно трябва да се кандидатирам за мястото. Боя се, че вече е заето. От полковник Олшански. О, чувал съм, че е стабилен човек. Сергияр определено има стратегическо място в трансферния възел, но мислех, че с това се занимава галактическият отдел. Илян се застрахова за бъдещето, предполагам. Майлс въздъхна. Е, сега спокойно мога да се прибера вкъщи. Ще ме откриете в замъка Воркосиган. Секретарят зловещо се усмихна. О, ще ви открием, където и да сте. Това беше една от шегите на ИМПСИ. Майлс учтиво се засмя и си тръгна. Звезда, звезда, звезда. Слезе от асансьора в последното фоайе едновременно с капитан в зелена униформа, тъмнокос мъж на средна възраст с напрегнати тъмнокафяви очи и месест римски нос, познато, но напълно неочаквано лице. Дъвгалени! Възкликна Майлс. Какво правиш тук? О, здравей, Майлс, усмихна се Галени, доколкото доволната му гримаса можеше да се нарече усмивка. Беше малко по-възрастен и по-пълен от последната им среща, но изглеждаше спокоен и самоуверен. Работя, разбира се. Поисках да ме прехвърлят тук. За последен път те видях в контраразузнаването на Комар. Повишили ли са те? Да не би ненадейно да си изпитал купнеш към канцеларската работа? Или си дошъл да се погрееш на малко радиоактивния блясък на центровете на имперската власт? От всичко това по-малко, плюс... Галени се озърна, сякаш за да се увери, че са сами. Какво можеше да е толкова тайно, че да шепне тук, в самото сърце на лабиринта? Заради една жена. Мили Боже, това ми прилича на някоя от историите на братовчет ми Иван. Ти, жена и още какво? Не ми се подигравай. Нима все още нямаш връзка с онази страхотна Куин? Майлс си спомни за последния си спор с Ели и овладя потръпването си. Повече или по-малко. При първа възможност трябваше да се върне и да уреди въпроса с нея.
Тя бе омекнала достатъчно, за да отиде да го види на люка на совалката на Перегрин, но сбогуването им беше официално издържано. Виждаш ли? Тактично каза Галени. Тя е комарка. От рода Тоскана. След като получила докторска степен по бизнес теория на комар, започнала работа в семейния транспортен концерн. Сега е на Ворбар Султана като постоянен лобист и представлява всички комарски транспортни компании, нещо като свръзка между тях и империята. Блестяща жена. От устата на Галени, самият той защитил докторат по история преди да стане един от първите комарци, приети на имперска военна служба, това беше огромна похвала. Е, значи ходиш с нея? Или смяташ да я назначиш в своя отдел? Майлс можеше да се закълне, че Галени почти се е изчервил. Това е сериозно, Ворко Сиган. И е амбициозна. Щом е от ония Тоскана? И аз някога бях от ония Галени. Когато това име се споменаваше с такава интонация. Мислиш да възстановиш семейното богатство, така ли? Ме. Времената се промениха. И миналото никога няма да се върне. Струва ми се, че е настъпил моментът да проявя малко амбиция. Наближавам 40-те, нали знаеш? И очевидно си съвсем грохнал, ухили се Майлс. Е, моите поздравления. Или би трябвало да пожелая късмет? Майче, ще предпочета късмета. Поздравленията за сега са преждевременни. Но скоро и на тях ще дойде ред, надявам се. Ами ти. В момента любовният живот е прекалено сложен. Или поне. Животът на адмирал Нейсмит. А, питаш за работата. Ами. Хе-ме, точно сега съм свободен. Тъкмо се връщам от кратка галактическа обиколка. Галени разбиращо повдигна вежди, сигурно добре си спомняше собствената си среща с наемниците на Дендари и адмирал Нейсмит. От тогава бяха минали само няколко години. Накъде си се запътил сега? Майлс посочи асансьора за надолу. Към вкъщи. Имам няколко дни отпуска. Тогава може би ще се видим в града. Галени се вмъкна в асансьора и весело отдаде чест на Майлс. Надявам се. Пази се. Той се качи в своя асансьор и слезе на първия етаж. Когато стигна на пропуска, Майлс спря и се замисли. Винаги, когато се прибираше от доклад в Импси, или викаше кола от гаража на графа, шофирана от гвардеец или прислужник, или по-често го очакваха, без да ги е предупредил. Но гвардейците, прислугата и колите бяха прехвърлени заедно с графа и графинята в вице-кралския дворец на Сердияр, макар майка му да му бе писала, че дворец било твърде подвеждащо определение. Дали не трябваше да поиска автомобил от гаража на Импси? Или да повика такси? Въпреки че всяко такси, което дойдеше тук, първо щеше да бъде претърсено от охраната. От космодрума Майлс беше пратило скъдния си багаж направо в имението. Времето бе сиво и студено, ала не валеше. И той беше прекарал прекалено много време на борда на ужасно тесен, макар и бърз скоков кораб. Майлс взе шинела си и излезе навън. В края на краищата имаше заповед да се движи с телохранител само по време на галактическите си пътувания. Звезда. Когато завизат последния ъгъл и излезе на улицата, на която се намираше замъка двор Косиган, тъкмо започваше да ръми. 4 километра. Е, навярно не беше счупил рекорд, но поне не се задъхваше. Разходката бе минала. Нормално. Улиците в столицата бяха пълни с коли и пешеходци, които не обръщаха внимание на дребния мъж във военна униформа. Никой не се заглеждаше в него, не правеше груби жестове, даже стария символ против мутация. Дали се дължеше на факта, че се бе избавил от куцането и гърбицата си? Или се бяха променили самите бараярци? Някога на тази улица се бяха издигали 3 старомодни постройки. Поради съображения за сигурност, империята бе купила едната по време на регентството на баща му и сега в нея се помещаваха някакви чиновнически офиси. Другата в отсрещния край, по-занемарена и влажна, беше съборена и на нейно място имаше малък парк. Преди век и половина големите къщи сигурно величествено се бяха извисявали над конските каруци и ездачите. Сега бяха засенчени от по-високите модерни сгради наоколо. Замъкът двор Косиган се намираше в средата, отделен от улицата с морава и градина около полукръглата отбивка. Имението бе оградено с каменна стена, увенчана с черни шипове от ковано желязо. Двете четириетажни крила от громадни сиви каменни блокове, допълнени с някои архитектурни странности, определено имаха древен вид. Трябваха им само зъбери и крепостен ров. И малко прилепи и гарвани за красота.
Произхождащите от земята прилепи рядко се срещаха на Бараяр, тъй като нямаше достатъчно земни насекоми, с които да се хранят, а местните създания, погрешно наричани бръмбари, обикновено бяха отровни. Истинската защита на целия комплекс се осигуряваше от силово поле точно зад стената, което елиминираше романтичната възможност за прилепи. Часовите бяха в бетонното помещение на портала. В зените на регентството тук денонощно се бяха редували три взвода от импси. Сега имаше само един самотен пазач, млад ефрейтор от импси, който чу стъпките на Майлс и подаде глава от отворената врата, после излезе и му отдаде чест. Новак. Майлс не го познаваше. Добър ден, лейтенант Воркосиган, каза младежът. Очаквах ви. Преди 2 часа докараха багажа ви. Вече го сканирах. Благодаря, ефрейтор. Майлс мрачно отвърна на поздрава. Напоследък да се е случило нещо интересно. Не, господин лейтенант. Поне откакто заминаха графът и графинята. Имахме проблем само една нощ, когато през скенерните лъчи някак си беше минала котка. Не знаех, че котките могат да вдигат такъв шум. Явно си е мислила, че ще я убият и изядат. Майлс забеляза празната опаковка от сандвич на пода до отсрещната стена и паничка с мляко. Мониторите във втората стаичка хвърляха студена светлина през тесния отвор на вратата. Е, убихте ли я? А, не, господин лейтенант. За щастие. Добре. Той взе раницата си след като едва не се сблъска с ефрейтора, който с закъснение се опита да му я подаде. От сенките под стола на пазача го гледаха 2 оплашени жълто-зелени очи. Младежът имаше интересна колекция от дълги черни котешки косми по униформата и дълбоки, полузараснали дръскотини по ръцете. Забавленията с домашни любимци по време на дежурство бяха строго забранени от устава. Но 9 часа на ден в този тесен бункер. Момчето трябваше да се е побъркало от скука. Ключалките са пренастроени за вашите длани, господин лейтенант, услужливо прибави ефрейторът. Проверих всичко. 2 пъти. Да ви помогна ли с раницата? Знаете ли колко време ще останете? Нямам представа. Ще ти съобщя. Хлапето явно купнееше да поговори с някого, ала Майлс бе уморен. Може би по-късно. Той излезе навън, после се обърна. Как я кръсти? Господин лейтенант. Котката. На лицето на младежа се изписа паника. Изглежда, най-после си беше спомнил онази част от устава, която се отнасяше за домашните любимци. Хе-ме. Зап, господин лейтенант. Поне бе честен. Добре, всичко е наред, ефрейтор. Майлс му отдаде чест като аналитик от щаба на импси, нещо като махване с 2 пръста в областта на слепоочието. Аналитиците от службата не се отнасяха с голямо уважение към всеки с коефициент на интелигентност, по-малък от техния. Пазачът отвърна с надлежно козируване. От кога импси ни пращат деца за охрана? Мрачните мъже, които бяха патрулирали в имението в дните на регентството, щяха да екзекутират нещастната котка на място и да проверят останките и засканиращи устройства и бомби. Хлапето трябваше да е. Поне на 21, щом е в импси и ефрейтор. Майлс овладя лекото си безпокойство и излезе под вече усилващия се дъжд. Притисна дланта си към скенера от дясната страна на вратата и 2-те крила се отвориха. Почувства се странно да го направи сам, преди тук винаги бе стоял гвардеец в кафяво-сребристата униформа на дома. Кога са автоматизирали тази врата? В огромния вестибюл с черно-бял пот беше студено и тъмно. Майлс едва не каза светлина, но се отказа. Никога не бе оставил сам в замъка Воркосиган. Някой ден, синко, всичко това ще е твое, прошепна в сумръка той. Кънтящото ехо на думите му тихо отекна от стените. Майлс сподави потръпването си, обърна се надясно и бавно започна да обикаля сградата. Килимът в следващата стая приглуши самотното тропане на ботушите му. Всички мебели, липсваха около половината, бяха покрити с призрачни бели калъфи. Къщата му се струваше едновременно по-голяма и по-малка, отколкото си я спомняше, озадачаващ парадокс. Майлс надникна в гаража, заемащ цялото мазе на източното крило. Неговият гравитоскутер бе паркиран в единия ъгъл. В другия видя бронирана кола, лъскава и луксозна, но стара. Той си помисли за бойния си скафандър. Навярно не бива да се опитвам да шофирам и пилотирам, докато не излекувам проклетия дефект в главата си. С скутер рискуваше да загине, ако получеше пристъп, с наземната кола можеше да убие всички на пътя.
Миналата зима, преди да се убеди, че оздравява, както му бяха обещали, винаги го бе возил някой друг. Майлс се качи по едно от задните стълбища в огромната кухня на първия етаж. Като малък, тук винаги откриваше вкусни неща и интересни, заети хора, като готвачки, гвардейци, слуги и от време на време дори изгладнелият регент, дошъл да потърси нещо за хапване. Бяха останали някои прибори, но в килерите, хладилните камери и хладилниците нямаше нищо. Той включи най-малкия хладилник. Ако се наложеше да остане продължително време, трябваше да се снабди с храна. Или да си вземе прислужник. Един щеше да му е достатъчен. И все пак не искаше непознат да влиза тук. Навярно някой от неотдавна пенсионираните служители на баща му. Но можеше и да не се задържи много. Можеше да си купи готова храна, само не военни порциони, благодаря. В избата беше оставено да отлежава внушително количество алкохол. Майлз взе няколко бутилки червено, останало от времето на дядо му. Без да си нарави труда да включва асансьора, той се качи по витото стълбище в спалнята си на третия етаж, която гледаше към задната градина. Сега вече наистина имаше нужда от осветление, тъй като нощта криеше повече опасности от меланхолията. Стаята беше същата, каквато я бе оставил. Само преди 4 месеца. Прекалено подредена, тук никой не беше живял задълго. Предната зима лорд Воркосиган бе останал доста време, но тогава не беше в състояние да остави трайни следи. Мога да поръчам храна. И да вечерям заедно с ефрейтора. Ала всъщност не бе толкова гладен. Мога да правя каквото поискам. Абсолютно всичко. Освен единственото нещо, което наистина желаеше, да замине още тази вечер за Ескобар с възможно най-бързия скоков кораб. Или за някоя станция с също толкова модерна медицина. Той изсумтя и се зае да разопакова багажа си. После седна на леглото и си наля вино в чашата от банята. До последната операция с Дендари беше избягвал алкохол и опиати, но това, изглежда, нямаше никаква връзка с редките пристъпи. Ако останеше сам тук до срещата си с Иляни, ако припадъкът се повтореше, поне нямаше да го види никой. Ще пина, после ще си поръчам нещо за вечеря. На другия ден трябваше да измисли нов план за атака на... на проклетия саботьор, който се криеше в невроните му. Виното се плъзна в гърлото му, ароматно и затоплящо. Откри, че му трябва повече алкохол, за да се отпусне, проблем, с който лесно можеше да се справи. Това навярно бе поредният страничен ефект от криосъживяването, ала той се боеше, че просто се дължи на възрастта му. Заспа, когато бутилката беше вече почти празна. Звезда. По обяд на следващия ден проблемът с храната започна да се изостря въпреки няколкото болко успокоителни за закуска. Липсата на кафе и чай направо го отчаиваше. Аз съм агент на ИМПСИ. Мога да се справя с положението. Някой трябваше да е пазарувал през всички тези години. Не, сега си спомняше, че провизиите се доставяха ежедневно с гравитобус. Главният готвач имаше задълженията на ротен старшина и осигуряваше храната на графа, графинята, 20-на слуги, 20 гвардейци и техните семейства. Гладната охрана от ИМПСИ също не се свенеше да отмъква по нещо от кухнята, а и често имаше официални вечери, балове или приеми с стотици гости. Комуникационният пулт в малкия кабинет на готвача скоро му осигури нужните данни. Имението беше имало редовен снабдител. Сметката вече бе закрита, но Майлз винаги можеше отново да я открие. Списъкът на предлаганите стоки беше удивителен, цените им – още повече. Колко марки бяха плащали за яйца? Аха! В една щайга имаше 12 дозини, а не 12 яйца. Майлз се опита да си представи какво би могъл да направи с 144 яйца. Може би когато бе на 13 години. Някои възможности просто идваха прекалено късно в живота. Той превключи на видеодиректорията. Най-близкият магазин се намираше на около 6 преки от къщата. Друг квартал. Можеше ли да си позволи да шофира? До там ще отида пеш. И ще се върна с такси. Магазинът се оказа странна дупка в стената, но предлагаше кафе, чай, мляко, разумен брой яйца, кутия овесени ядки и цял куп полуфабрикати. Майлз си взе по 2 от 5-те вида и импулсивно купи 6 пакета скъпа котешка храна. Щеше да я даде на пазача. Или да се опита да примами зап при себе си. След инцидента с лазерните лъчи животното навярно нямаше да припари до главната сграда.
Той взе покупките си и ги занесе на касата, където продавачката го измери от главата до петите и странно му се усмихна. Майлз вътрешно се приготви за някоя ехидна забележка от рода на мутант. Трябваше да облече униформата си, никой не смееше да се присмива на окото на хор, намигащо от яката му. Вместо това жената рече: А, Ерген! Обратното пътуване и следобедната закуска отнеха 1 час. До мръкване оставаха още 5 часа. И после още до лягане. Достатъчно време, за да издири всички крионеврологични клиники и специалисти на Бараяри да ги подреди в 2 графи според медицинската им репутация и вероятността да запазят посещението му в тайна от импси. Проблемът беше второто изискване. Наистина не искаше някой неопитен лекар да се рови в главата му, ала щеше да е много трудно да убеди най-добрите да приемат пациент, без да документират лечението. Ескобар. Бараяр. Или трябваше да почака до следващата си галактическа операция, колкото може по-надалеч от щаба? Той нервно обикаляше из къщата и всяко нещо му навяваше спомени. Това бе спалнята на Елена. Тази стаичка беше на Ботари, нейния баща. Тук Иван се бе промъкнал през перилата, беше паднал и си бе разцепил главата, без външни отражения върху интелигентността му. Бяха се надявали, че падането ще го направи по-умен. За вечеря Майлс реши да се придържа към стандартите. Облече зелената си униформа, свали калъфите на мебелите в официалната трапезария, наля си вино в кристална чаша и седна на дългата няколко метра маса. За малко да си вземе и чиния, но си помисли, че може да спести миенето като изяде 1 от полуфабрикатите от кутията. Дори пусна тиха музика. Иначе вечерята отне около 5 минути. Когато свърши, той надлежно постави калъфите върху полираното дърво и столовете. Ако дендарии бяха тук, щяхме да вдигнем страхотен купон. Ели Куин. Или Таура. Или Роланда Рона. Или дори Елена, бас и всички останали. Белторн, който все още му липсваше. Който и да е. Зави му се свят, когато си представи дендарии тук, но пък те несъмнено щяха да съживят замъка. Звезда, звезда, звезда. До следващата вечер толкова се отчая, че се обади на братовчет си Иван. Лейтенант Лорд Иван Ворпатрил все още носеше зелена униформа, същата като на Майлс, освен символа на ВСЕ, вместо този на импси на яката пред червените лейтенантски правоъгълници. Поне той не се беше променил. Денем седеше на старото си бюро в щаба на имперската служба, а вечер водеше приятния живот на ворски офицер в столицата. Когато видя Майлс, красивото му приветливо лице грейна в искрена усмивка. Хей, братовчет, не знаех, че си се върнал. Пристигнах преди 2 дни, призна Майлс. Опитвах малко странните усещания от самотния живот. Мили Боже, останал си съвсем сам в тоя мавзолей. Освен пазача и Зап, които са доста затворени. Зап е котка. Би трябвало да си доволен, след като съвсем наскоро се завърна от мъртвите, отвърна Иван. Майлс докосна гърдите си. Всъщност не. Преди никога не съм забелязвал как скърца нощем старата къща. Прекарах след обеда. Не можеше да каже на Иван, че е прекарал деня в обмислене на план за тайно лечение, без братовчет му да го попита защо. В ровене из архива. Беше ми интересно колко души са умрели през вековете в имението. Освен дядо ми, разбира се. Оказаха се много повече, отколкото предполагах. Наистина интересен въпрос, трябваше да провери в архива. Пфу! Е! Какво става тук? Някакъв шанс да се отбиеш насам? Цял ден съм на работа, разбира се. Всъщност няма нищо особено. В момента сме в странния период между рождения ден на императора и зимния празник. Как мина рожденият ден тази година? Адски ми липсваше. По това време все още бях на път. Никой не се напи, за да отпразнува случая. Да, знам. Трябваше аз да предам торбата с злато от твоята област. Ами, обичайната навалица. Грегор се оттегли рано и всичко свърши много преди сутринта. Иван присви устни, сякаш внезапно му бе хрумнала страхотна идея. Майлс се приготви да я чуе. Знаеш ли какво? След 2 дни Грегор дава официална вечеря. Ще дойдат 2-3 нови галактически посланици и 2 второстепенни съветници, които представиха акредитивните си писма миналия месец. Грегор реши да ги събере наведнъж. Както обикновено, мама играе ролята на домакиня.
Лейди Алис Ворпатрю беше широко известна като главен обществен арбитър на Ворбар Султана, не на последно място заради редовните си задължения в императорската резиденция като официална партньорка на император Грегор, който нямаше нито съпруга, нито майка, нито сестра. После ще има танци. Мама ме помоли да заведа неколци на младежи, за да загреем балната зала. Имай предвид, че под младежи тя разбира хора под 40. Тя иска да си заведеш момиче, разтълкува предложението и Майлз. За предпочитане годеница. Иван се ухили. Да, но кой знае защо, повечето ми познати няма да ми заемат своите. Трябва ли аз да си взема партньорка за танците? Вече не познавам почти никого тук. Доведи някоя от момичетата на коделка. Като мен. Естествено, това е все едно да отидеш с родната си сестра, но те са адски внушителни, най-вече с масата си. С Делия ли ще бъдеш? Замислено попита Майлз. Да. Но ако искаш, ще ти я отстъпя и ще взема Мартия. Само че ако ще си с Делия, ще трябва да обещаеш да не я караш да е с високи токове. Тя мрази да носи високи токове. Но тя е толкова внушителна с тях. И без тях. Прав си. Е. Да, добре. Майлз за миг си представи как получава пристъп в императорската бална зала пред половината ворски столичен каймак. Но имаше ли алтернатива? Да остане сам вкъщи още една нощ и да мечтае за бягството си на Ескобар след поредната операция, да измисли 19 по-непрактични начина да се справи с наблюдението на импси или как да открадне котката на пазача за компания. А Иван можеше да реши проблема му с транспорта. Нямам кола, каза Майлз. Къде е скутерът ти? Ами, на ремонт. Искаш ли да те взема? Това означаваше да шофира Иван за ужас на всички благоразумни пътници. Можеше да накара Делия Куделка да заеме мястото му. Внезапно му хрумна нова идея и Майлз се поизправи на стола. Майка ти наистина ли иска повече хора? Да. Капитан Дъвгален е в града. Видях го в щаб-квартирата на импси. В аналитичния отдел е, макар че той го приема като награда. А, да, знам. Щях да се сетя да ти кажа. Преди няколко седмици дойде при нас с генерал Алегро за някакви консултации с шефовете. Все се канех да организирам нещо в чест на прехвърлянето му във Ворбар Султана, но не ми оставаше време. Вашите момчета от импси не си подават носа от оная ваша параноична централа. Така или иначе, той се опитва да направи впечатление на едно комарско момиче, продължи Майлз. Не момиче, жена, предполагам, някаква високопоставена клечка в търговско представителство. Доколкото разбрах, тя блести повече с ума, отколкото с красотата си, което не ме изненадва, защото познавам Галени. И има интересни комарски връзки. Колко точки според теб ще получи той, ако я заведе на официална императорска вечеря? Много, решително отвърна Иван. Двамата с теб сме му длъжници. Така е. И забелязах, че вече далеч не е толкова саркастичен, колкото някога. Може да е поумекнал. Естествено, покани го. Ще му се обадя и после пак ще ти позвъня. Доволен от идеята си, Майлз прекъсна връзката. Глава 5. Майлз слезе от колата на капитан Галени, която спря пред източната колонада на императорската резиденция, и се обърна да подаде ръка на Делия Куделка, която всъщност изобщо не се нуждаеше от помощ. Тя измъкна навън дългите си атлетични крака и енергично се изправи. Полите на роклята й, в нейния любим сив цвят, разкриха бални пантовки, удобни и с равна подметка. Делия беше най-високата от четирите дъщери на комодор Куделка, темето на Майлз стигаше на 10 см под рамото й. Той се усмихна. Тя отвърна с малко крива усмивка. Не знам защо ви позволих да ме доведете тук, прошепна в ухото му Делия. Защото обичаш да танцуваш, уверено каза Майлз. Запази ми първите два танца и ти обещавам, че за остатъка от вечерта ще ти намеря красив и висок галактически дипломат. Не е това, отрече тя и плъзна очи по ниското му тяло. Ще компенсирам недостатъчния си ръст с бързина. Тъкмо това е проблемът. Тя енергично кимна. Галени предаде скромната си кола на прислужника, който я откара на паркинга, и пое ръката на собствената си дама. Човек трябваше да го познава, за да чете изражението на мрачното му лице. Майлз долови във вида му малко гордост, малко самодоволство и малко срам, сякаш е дошъл на бала прекалено официално облечен.
Тъй като Галени, макар и болезнено спретнат, избръснат и излъскан, носеше същата зелена униформа като Майлс, това трябваше да се дължи на спътничката му. Наистина си заслужава да е самодоволен, помисли си Майлс. Почакай да я види Иван. Ако притежавате повече ум, отколкото красота, Лайза Тоскана трябваше да е гениална. И все пак му обягваше точната причина за изключителното и физическо присъствие. Лицето й бе приятно, но не поразително като, да речем, на Ели Куин. Очите й бяха необикновени, синьо-зелени, макар че не знаеше дали цветът е постигнат козметично или генетично. Беше ниска дори за комарка, две педи по-ниска от Галени, чийто ръст бе почти като на Делия. Но най-отличителната черта на Лайза беше кожата й, млечно-бяла и сякаш сияйна, сочна, помисли си Майлс, това бе точната дума за такава богата плът. Богатството не винаги върви ръка за ръка с добрия вкус, но когато това се случи, резултатите може да са внушителни. Тя носеше тъмно-червени широки комарски панталони и бюстие, подчертани с отворено право сако в кремаво и синьо-зелено. Семпли бижута. Косата й беше прекалено тъмна, за да се нарече руса, прекалено сребриста, за да се нарече кестенява, и ситно накъдрена в откровено комарски стил. Усмивката й изглеждаше радостна и възбудена, но в никакъв случай смаяна. Ако спечели благоразположението на Леля Алис, реши Майлс, няма да има проблеми. Той ускори крачка, за да настигне Делия. След като императорската охрана ги претърси, майор домът ги покани вътре. Следващият човек, когато видяха, се оказа самата леди Алис Ворпатрил. Тази вечер бе избрала тъмно-синя кадифена рокля с златна бродерия, навярно в чест на родовите цветове на отдавна покойния си съпруг. През цялото детство на Майлс тя беше носила вдовишко гълъбово-сиво, но накрая се бе отказала, навярно по същото време, по което беше простила на лорд Ворпатрил, че е допуснал да го убият по такъв отвратителен начин през войната на Вордариан. Здравейте, Майлс, скъпи, Делия, поздрави ги леди Алис. Майлс се поклони и представи капитан Галени и доктор Тоскана. Тя одобрително кимна, Майлс бе облегчен, че Иван наистина е уредил да прибавят имената им към списъка с гостите. Грегор приема всички в стъклената зала, както обикновено. Ще ви настанят на неговата маса до ескобарската посланичка и нейния съпруг, реших, че този път трябва да пръснем галактианите сред местните. Благодаря, Лейло Алис. Майлс погледна на драмото и към слаба, позната фигура в зелена офицерска униформа, застанала в сенките на вратата вляво от стълбището. Мъжът тихо разговаряше с един от охраната. Хеме, Делия, би ли завела Дъв и Лайза в стъклената зала? Аз ще дойда след малко. Естествено, Майлс. Делия се усмихна на Лайза, с опитно движение събра полите си и поведе комарците нагоре по широкото стълбище. Каква прекрасна млада жена, загледана след тях, отбеляза леди Алис. А, имаш предвид доктор Тоскана? Рискува Майлс. Разбрах, че няма проблем да я доведем. О, разбира се. Тя е основна наследница на уния Тоскана, нали знаеш? Много е мила за комарка. Никой не е съвършен. Леди Алис се грижеше да бъдат канени подходящите хора, но Майлс бе забелязал и човека, който се грижеше тези хора да са и сигурни. Шефът на имперската служба за сигурност Саймън Илян най-после приключи разговора си с офицера от охраната, който отдаде чест и излезе през вратата. Илян не се усмихна, нито повика Майлс, но той се провря по край леди Алис и въпреки това се запъти към него. Господине! Майлс небрежно козирува. Илян беше 60-на годишен, с посивяваща кестенява коса, измамно благо лице и постоянен навик да се слива с тълпата. Очевидно тази вечер бе тук служебно, за което свидетелстваха и смъртоносните оръжия на хълбоците му и слушалката в дясното му ухо. Това означаваше или че тук става нещо повече, отколкото предполагаше информацията на Майлс, или че никъде другаде не става нищо, което да го задържи в щаб-квартирата, и че е оставил нещата в ръцете на своя любезен и стабилен заместник Хароче. Секретарят ви предаде ли ви моята молба? Да, лейтенант. Той ми каза, че не сте в града. Нямаше ме. Върнах се. Видяхте ли? Последния ми доклад? Да. Подяволите. Думите не съм пропуснал нищо съществено като че ли заседнаха в гърлото на Майлс. Трябва да поговоря с вас. Лицето на винаги сдържания Илян изглеждаше по-безизразно от всякога. Това не е нито времето, нито мястото. Ясно, господине. Кога?
Чакам още информация. Ясно. Ако не беше бързай и чакай, щеше да е чакай и бързай. Ала скоро трябваше да се случи нещо, иначе Илян нямаше да държи Майлс на разположение във Ворбар Султана. Много добре. Илян кимна. Но когато Майлс понечи да се отдалечи, го повика. Лейтенант. Майлс се обърна. С кола ли дойдохте тук? Да. Шофира капитан Галени. Аха. Илян, изглежда, откри нещо интересно над главата на Майлс. Умен човек е Галени. И аз смятам така. Майлс се отказа от опитите си да изкопчи нещо от шефа на ИМПСИ и побърза да настигне приятелите си. Те го чакаха в широкия коридор пред стъклената зала. Галени разговаряше с Делия, която очевидно не бързаше да влезе при Иван и сестра си. Лайза се оглеждаше наоколо, явно очарована от антиките и пъстрите килими. Майлс се приближи до нея и се наведе над богатата инкрустация на дървена маса, представяща сцена с тичащи коне. Всичко е толкова бараярско, сподели с него Лайза. Това отговаря ли на очакванията ви? Всъщност, да. На каква възраст е според вас тази маса? И какво си е мислил майсторът, който я е направил? Смятате ли, че е можел да си представи как си го представяме ние? Чувствителните и пръсти се плъзнаха по полираната повърхност, лъсната с ароматичен восък. Тя се усмихна. От преди 200 години е. Но не, предполагам, че не си ни е представил, отвърна Майлс. Хехме. Усмивката й стана замислена. Някои от нашите куполи са на над 4 века. И все пак бараяр ми се струва по-древен, даже когато не е. Във вас просто има нещо архаично. Той се замисли за природата, народния и свят. След още 400 години тераформирането на комар можеше да започне да го прави обитаем за хора без кислородни маски. За сега комарците живееха в куполни селища, също толкова зависими от техниката си, за да оцелеят в задушаващия студ, колкото и бетанците на своята ужасяващо гореща пустинна планета. Комар никога не бе преживявал период на изолация, никога не се беше откъсвал от галактиката. Издържаха се от единствения си жизнено важен природен ресурс, 6 важни скокови пункта, разположени в близост един до друг. Скоковете бяха превърнали района на комар в космически кръстопът и за съжаление, в стратегическа мишена. Бараяр имаше само един скоков маршрут, който го свързваше с галактическия възел, и той минаваше през комар. Ако човек не пазеше собствената си врата, онези, които я контролираха, щяха да го притежават. Майлс насочи мислите си към по-лични, по-човешки проблеми. Очевидно Галени трябваше да изведе дамата си сред бараярската природа. Всички тези километри на некомарска пустош определено щяха да й доставят удоволствие. На разходка, да речем, или ако наистина си падаше по архаичното. Трябва да накарате дъв да ви заведе на езда, предложи той. Божичко! И той ли може да язди? Поразителните и тюркоазени очи се разшириха. Хехме! Сериозен въпрос. Е, ако не можеше, Майлс щеше да го научи. Естествено. Вроденият архаизъм изглежда толкова. Тя поверително сниши глас, толкова романтичен. Но не го казвайте на дъв. Той е абсолютен педант по отношение на историческата точност. Първата му работа е да издуха целия приказен прах. Майлс се усмихна. Не съм изненаден. Но мислех, че самата вие сте практична бизнесдама. Усмивката й стана по-сериозна. Аз съм комарка. Трябва да бъда. Без добавената стойност от нашата търговия, труд, транспорт, банки и рециклиране, комар отново ще се върне към някогашната си жалка икономика. Голяма част от населението ще измре. Майлс заинтригувано повдигна вежди. Струваше му се, че тя преувеличава. Ала май беше искрена. Е, не бива да задържаме парада. Ще влизаме ли? Двамата с Галени застанаха от двете страни на дамите си и Майлс поведе всички през двукрилата врата. Стъклената зала представляваше продълговато помещение с високи прозорци на едната стена и с високи старинни огледала на другата, откъдето идваше името й. Тази вечер Грегор играеше ролята на домакин, а не на император. Той стоеше до вратата в компанията на неколци на домъкнати за случая министри и посрещаше гостите. Бараярският император бе висок, слаб 35 годишен мъж с черна коса и тъмни очи. Носеше цивилни дрехи в най-консервативен официален бараярски стил с лампази в цветовете на Ворбара. Когато можеше да си го позволи, той беше необикновено затворен човек. Ала сега, разбира се, Грегор действаше в социален режим, задължение,
което не обичаше, но с което се справяше блестящо, както с всичките си останали задължения. Това той ли е? Прошепна Лайза на Майлз, докато чакаха групата пред тях да приключи с любезностите и да продължи нататък. Мислех, че ще е с оная фантастична военна униформа, в която го показват по видеото. А, парадната червено-сине униформа ли? Той я носи само на летния парад, рождения си ден и зимния празник. Дядо му, император е цар, е бил истински генерал преди да стане император и е носил униформата си като втора кожа, но Грегор не се смята за военен, въпреки че официално е главнокомандващ имперските въоръжени сили. Затова винаги, щом етикетът позволява, предпочита ворбарската си униформа или нещо такова. Всички сме му ужасно признателни, защото това позволява и на нас да не носим проклетите парадни униформи. Яката те задушава, сабята те спъва и пискюлите на ботушите се закачат навсякъде. Не че яката на зелената униформа бе много по-ниска, а и пискюлите на ботушите бяха същите, но дългата сабя беше истинско мъчение за неговия ръст. Разбирам, отвърна Лайза. Очите й весело проблеснаха. Аха, сега сме ние. Майлз поведе групата си напред. Дали я познаваше Грегор, откакто се помнеше, затова след кратката размяна на реплики и приветствени усмивки се отдръпна назад и направи място на новодошлите. Да, капитан Галени, чувал съм за вас, сериозно каза императорът, когато Майлз му представи комареца. Галени сякаш не бе сигурен как да приеме тази обезпокоителна информация и Грегор бързо прибави, хубави неща. После се обърна към Лайза и за миг остана поразен, но бързо възвърна самообладание, леко се поклони на дръката и измърмори нещо любезно за комар, който щял да е част от бъдещето на империята. Когато свършиха с формалностите, Делия отиде да потърси Иван и сестра си сред блестящо облечените гости. Залата далеч не бе толкова претъпкана, колкото на рождения ден на императора или зимния празник. Лайза хвърли поглед през рамо към Грегор. Господи! Стори ми се, че почти се извинява за това, че сте ни завладели. Хеме, всъщност не, отвърна Майлз. След като се таганданците ни нападнали през вашите пунктове, не сме имали друг избор. Той просто изрази съчувствие заради личните ви неудобства 35 години след войната. Многопланетните империи се управляват трудно. Макар че се таганданците са запазили своята в продължение на векове. Не че ги смятам за образец на политическа система. Той не прилича много на суровия император, за какъвто го представят официалните ви информационни мрежи, нали? По-скоро мрачен, отколкото суров, ето как изглежда на екрана. За щастие, навярно. На пътя им се изпречи мърша възрастен мъж с бастун. Свръхофициалната му парадна червено-сине униформа с две саби, поклащащи се на костеливите му хълбуци, свободно висеше на тялото му, а цветовете й бяха малко избледнели. Майлз припряно отстъпи назад, за да му направи място. Кой е този стар генерал? Заинтригувано попита Лайза. Една от най-прочутите антики на Ворбар Султана, отвърна Майлз. Генерал Ворбар Адис е последният жив имперски ревизор, назначен лично от императоре цар. Има прекалено военен вид за счетоводител, скептично отбеляза тя. Това е имперски ревизор, поясни Майлз. Хеме. Всяко общество трябва да си зададе въпроса кой ще пази пазителите. Бараярският отговор е имперският ревизор. Нещо средно между, хехме, бетански извънреден прокурор, главен инспектор и второстепенно божество. Работата му не е задължително свързана с счетоводството, макар че произходът на титлата е точно такъв. Първите графове са събирали данъците на Ворадартал. Невежите ми предци боравели с толкова много пари, че започнали да покрадват. Ревизорите контролирали графовете от името на императора. Неочакваната поява на имперски ревизор, обикновено придружаван от многобройна имперска кавалерия, често предизвиквала необичайни самоубийства. По това време бил убиван не един ревизор, но първите императори наказвали такива престъпления с зрелищни масови екзекуции и ревизорите станали почти недосегаеми. Говори се, че можели да яздят в провинцията с чували злато на седлата си почти без охрана и бандитите тайно разчиствали пътя им, просто за да са сигурни, че ревизорите по-бързо ще стигнат до своите области без досадни забавения. Самият аз мисля, че това е легенда. Лайза се засмя. Обаче е страхотна история. Трябва да са деветима, вметна Галени. Традиционен брой с няколко възможни варианта за произход от старата земя.
Това е любима тема за студентски исторически доклади. Но ми се струва, че в момента има само 7 живи имперски ревизори. Това пожизнена длъжност ли е? Попита тя. Понякога, отвърна Майлз. Други се назначават само за конкретни случаи. Когато беше регент, баща ми назначаваше само временни ревизори, макар че когато стана пълнолетен, Грегор потвърди няколко от назначенията. По всички въпроси, свързани с техните разследвания, те говорят с гласа на императора. Пак нещо типично бараярско. Веднъж говорих с гласа на графа, моя баща. Разследвах убийство в моята област. Беше странно преживяване. Звучи адски интересно от социологическа гледна точка, рече Лайза. Мислиш ли, че бихме могли да поговорим с генерал Варпарадис за едно време? Не, не. Ужасено възкликна Майлз. Интересна е институцията. Самият Варпарадис е най-склерозиралият старец във Варбар Султана. Приказва само за това, че стандартите от времето на Ецар били отишли по дяволите и обикновено подчертано гледа към мен и разнообразява монолога си с подробни обяснения за стомашните си проблеми. Да, съгласи се Делия Куделка. Постоянно те прекъсва, за да ти каже, че младежите били невъзпитани. Под младежи разбира всички под 60 годишна възраст. 70, поправия Майлз. Той все още нарича баща ми по-малкото момче на Пьотър. Всички ревизори ли са толкова стари? Е, не чак толкова. Но обикновено избират пенсионирани адмирали и генерали. Те се отдалечиха от досадния генерал и настигнаха Иван и Мартия Куделка, само за да бъдат отново разделени от майор дома, който ги настани на тяхната маса в пищната малка трапезария. Вечерята вървеше добре. Майлз се насилваше да води разговор с ескобарската посланичка и търпеливо да отговаря на обичайните въпроси за прочутия си баща. Лайза, която седеше срещу него, беседваше с възрастен господин от ескобарската група. Грегор и капитан Галени размениха няколко любезни реплики за бараярско-комарските отношения, подходящи за нежните уши на галактическите гости. Лайза се напрегна, когато Галени нарочно спомена нещо за комарските транспортни компании и директно се обърна към императора. Да, сир. Всъщност, комарският синдикат на превозвачите, който представлявам, е много загрижен за въпроса, в момента обсъждан от Министерския съвет. Подадохме молба за данъчни облекчения върху печалби, пряко инвестирани в капитални подобрения. Майлз вътрешно изръкопляска на дързостта и да лобира пред самия император. Да, давай така. Защо не? Да, поусмихна се Грегор. Министър Акоци ми спомена за тока. Боя се, че това предложение ще има сериозна опозиция в съвета на графовете, чието по-консервативни членове смятат, че огромните ни военни разходи за отбраната на комарските скокови пунктове трябва, пропорционално да се поделят между онези на предните линии. Но капиталното развитие ще осигури много по-голяма база за данъчно облагане. Да я източвате прекалено рано е все едно. Все едно да изядете зърното си за посев. Императорът повдигна вежди. Извънредно точна метафора, доктор Тоскана. Ще я предам на министър Акоци. Това може да се хареса на някои от нашите провинциални графове повече от сложните дискусии на скокова технология, за която той се опитва да ги образова. Лайза се усмихна. Грегор отвърна на усмивката й. Галени изглеждате откровено самодоволен. След като постигна своето, Лайза има благоразумието да насочи разговора към по-леки въпроси или поне към ескобарската политика по отношение на скоковата технология, потенциално далеч по-безопасна от бараярско-комарските данъчни отношения. След това в балната зала на долния етаж засвири оркестърът на имперската служба, определено най-миролюбивите и талантливи войници на Бараяр. Старият полковник, който дирижираше, от години работеше в императорската резиденция. Грегор официално откри танците с Леди Алис, а после, както изискваше етикетът, с поредици от дами по реда на общественото им положение, започвайки с ескобарската посланичка. Майлз изтанцува своите дни танца с високата руса и красива Делия. Направил съответното впечатление на околните, той се отдалечи и застана до стената. Капитан Галени също танцуваше, ако не добре, то поне полагаше усилия. След 20-те си години в службата той мислеше за политическа кариера и методично събираше всички възможни необходими умения. Един от гвардейците на Грегор се приближи до Лайза и скоро тя танцуваше огледален танц срещу Грегор.
Майлс се зачуди дали тя няма да се възползва от възможността, за да постигне нещо повече за търговските връзки. Комарският синдикат на превозвачите трябваше да й даде извънредно възнаграждение за тази вечер. Мрачният Грегор високо се засмя на нещо, което Лайза му каза. Тя се върна при Галени, който временно подпираше стената с Майлс. Очите й блестяха. Той е по-интелигентен, отколкото предполагах, задъхано рече Лайза. Слуша. Много внимателно. Като че ли разбира всичко. Или се преструва? Не се преструва, увери я Майлс. Попива всичко. Но Грегор трябва да внимава какво говори, тъй като думата му буквално е закон. Като човек е срамежлив, но не му е позволено да го проявява външно. Не му било позволено ли? Звучи адски странно. Лайза още три пъти имаше възможност да изпита сдържаността на императора на Дансинга преди приемът благоприлично и консервативно да свърши в 11 часа. Майлс се чудеше дали Грегор не го е излъгал за срамежливостта си, защото и той успя да накара Лайза да се засмее. Успя да хване императора насаме почти в самия край на вечерта. За съжаление, първите думи на Грегор бяха. Чух, че си успял да ни върнеш нашия куриер почти цял. Малко под обичайните ти стандарти, нали? О, значи Ворберг се е завърнал. Така ми съобщиха. Как точно се случи? Хе-ме. Много неприятен инцидент с автоматичен плазмен пистолет. Ще ти разкажа всичко, но... Не тук. Нямам търпение. Това включваше Грегор в растящия списък с хора, които Майлс трябваше да избягва. По дяволите. Къде намерихте тази изключителна млада комарка? Загледан в далечината, попита императорът. Доктор Тоскана ли? Страхотна е, нали? Възхищавам се на смелостта и не по-малко, отколкото на декултето й. За какво си говорихте? Предимно за комар. Имаш ли, хе-ме, адреса и в синдиката на превозвачите? Е, няма значение, Саймън ще го открие. Наред с подробен доклад, независимо дали искам, несъмнено. Майлс се поклони. Имп си обича да ви служи, сир. Дръж се прилично, измърмори Грегор и Майлс се усмихна. Звезда, звезда, звезда. Майлс покани двамата комарци на почаша в замъка в Оркосиган, без да се замисли за усложненията с припасите си. Галени любезно понечи да отклони предложението, като спомена, че на другия ден бил на работа, но Лайза го прекъсна. О, да, моля. С удоволствие ще разгледам къщата, лорд Оркосиган. От нея лъха на древност. Галени незабавно преглътна възраженията си. Всички стаи на първия стаж изглеждаха прекалено големи, мрачни и зловещи за трима души, затова Майлс ги отведе в по-човешкия малък салон. Наложи се припряно да вдигне калъфите от мебелите, за да има къде да седнат. Той настрои осветлението на разумно романтичен при вечерен сумрак, после отново изтича долу в търсене на три чаши и подходящо вино. Върна се доста задъхан. Междувременно Галени не се бе възползвал от открилата му се възможност. Майлс трябваше да разчисти само малкия диван и да ги принуди да седнат един до друг, а не на удобните фотьойли. Сериозният, спазващ правилата капитан, изглежда, не съзнаваше тайния купнеш на своята дама към малко романтични глупости. Майлс си спомни за Таура, принудена от ръста, работата и ранга си да носи постоянна маска, прекалено опасна, за да се подиграват с нея. Лайза не беше прекалено едра, но навярно бе прекалено умна, прекалено съвестна по отношение на обществените си задължения. Тя никога нямаше директно да му предложи. Галени я караше да се усмихва, ала не и да се смее. Липсата на каквото и да е усещане за игра помежду им разтревожи Майлс. Той бе убеден, че човек трябва да има чувство за хумор, за да прави секс и да запази разсъдъка си. Но в момента не се чувстваше в състояние да дава съвети на комареца за любовния му живот. По дяволите! Галени беше голямо момче, можеше сам да открие собственото си проклятие. Не бе трудно да насочи Лайза към разговор за работата й, макар че така нещата ставаха малко едностранни. Майлс и Галени естествено не можеха да говорят за строго секретните си професии. Очевидно това щеше да е темата на вечерта – комарско-бараярските отношения и историята. След завладяването на комародът Тоскана беше оказал значително съдействие на империята, на което се дължеше и днешното му положение. Но не може да се каже, че са колаборационисти, категорично заяви Майлс. Мисля, че това определение трябва да се използва само за онези, които са ни помагали преди бараярското нашествие. Фактът,
че са отказали да се присъединят към съпротивата, не означава, че не са патриоти. Тъкмо обратното. Бараярското нашествие не беше било изгодно и за двете страни, но онези, които бяха приели новата власт, просто бяха успели да ограничат загубите си и да продължат напред. Сега, едно поколение по-късно, успехът на предвождалата от Тоскана възродила се олигархия доказваше, че са били прави. И за разлика от Галени, чието баща сер Гален беше прекарал живота си в безплодни опити за отмъщение, позицията на Тоскана не бе оставила на Лайза срамни връзки. Сер Гален беше тема, която не желаяха да подемат нито Майлс, нито Галени. Майлс се чудеше дали Дъфи е разказал за покойния си побъркан баща. Беше призор и тримата вече бяха изпили втора бутилка от най-доброто вино, когато Майлс най-после позволи на прозяващата се двойка да си тръгне. Той замислено проследи с поглед колата на Галени, изпратена с козируване от самотния нощен пазач. Също като него, Дъв бе прекарал последните 10 години в преследване на всепоглъщаща кариера и напрежението навярно до някъде го беше лишило от романтичност. Майлс се надяваше, че когато настъпи моментът, Галени няма да направи предложение на Лайза като делова оферта, но много се боеше, че ще стане точно така. Галени нямаше достатъчно инерция. Канцеларската работа напълно го устройваше. Тя няма да те чака много дълго, Галени. Някой с повече кураж ще я грабне и ще я отведе надалеч от теб. Като набеден баба, традиционен бараярски световник, Майлс не смяташе, че тази вечер е допринесла особено много за целите на Дъв. Сексуално разочаровани за двамата си приятели, той се прибра. Автоматичната ключалка на вратата изштрака. Глава 6. Личният комуникационен пулт в спалнята сигнализира едва на третата вечер. Майлс, който през целия ден беше седял до него, едва не падна от стола си. Нарочно го остави да иззвъни повторно, докато се опитваше да успокои разтоптяното си сърце и да си поеме дъх. Така. Успокой се и си събери мислите, момче. Не позволявай на секретаря на Илян да те види в това състояние. Но за негово огромно разочарование лицето, което се появи над видеоплочата, бе на братовчет му Иван. Очевидно току-що беше приключил работа в щаб-квартирата на имперската служба, защото все още носеше зелената си униформа. С сини, а не червени правоъгълници на яката под бронзовите символи на въоръжените сили. Капитан. Здрасти, братовчет, весело го поздрави Иван. Как мина денят ти? Бавно. Майлс се насили учтиво да се усмихне с надеждата да скрие отвратителното си настроение. Усмивката на Иван се разшири и той приглади косата си с длан. Да забелязваш нещо. Отлично знаеш, че веднага съм забелязал. Да не си си намерил нов фризьор. Престорено колебливо попита Майлс. Ха! Братовчет му посочи с показалец петлиците си. Знаеш, че е подсъдно да се преструваш на офицер, Иване. Наистина, все още не са те хванали. Повишили са го преди мен. Ха, самодоволно повтори Иван. От днес вече е официално. Новата ми заплата влезе в сила от тази сутрин. Знаех предварително, разбира се, но го пазех в тайна. Реших, че всички заслужавате да ви изненадам. Как така са те повишили преди мен? С коя си спал, по дяволите? Изтръгна се от устните на Майлс преди да се усети. Не искаше да прозвучи чак толкова грубо. Иван се подсмихна и свира мене. Върша си работата. При това, без да нарушавам всички правила. А и ти си отсъствал по болест адски много време. Като го пресметнеш, аз сигурно съм с години по-напред от теб. Кръв и кости. Всеки ден от онзи нежелан отпуск бе платен с кръв, кости и безкрайни мъки, доброволно отдадени в служба на императора. И след всичко това да повишат Иван. Преди мен, задави го нещо като гняв. На лицето на Иван се изписа униние. Да, разбира се, той очакваше да му честитят, очакваше Майлс да сподели гордостта и радостта му. Майлс се опита да овладее изражението, думите, мислите си. Поздравления, братовчет. След като вече взимаш толкова голяма заплата, с какво ще се оправдаеш пред майка ти, за да не те ожени за някоя разцъфнала ворска пъпка? Първо трябва да ме хванат, отново се ухили Иван. Аз бягам бързо. Ме. По-добре не чакай прекалено дълго. Татя Ворвента се отказа и неотдавна се омъжи, нали? Макар че все още остава Виолета Ворсойсон, струва ми се. Е, всъщност не, тя се омъжи миналото лято, призна Иван. А Хелга Ворсмит.
взея един от нейните приятели индустриалци от да. Даже не беше вор. За сметка на това, адски богат. Това беше преди 3 години. Господи, Майлз, ти изобщо не си в крачка. Няма проблем. Винаги мога да се оженя за някоя по-млада. С това темпо накрая ще започнеш да сваляш ембриони. Това се отнася за всички ни. Е, повишението ще ти се отрази добре. Знам, че здраво си работил за него, макар да се преструваш, че не си даваш много зор. Преди да се усетя ще станеш шеф на оперативния отдел, басирам се. Иван въздъхна. Не, ако не отстъпят и най-после не ме прехвърлят на корабите. Напоследък са ужасно стиснати в това отношение. Боя се, че им се свири и половин марка за учебни курсове. Всички се оплакват от това. Ти обаче имаш повече служба на кораби от всичките ми познати с ранг до комодор, завистливо прибави братовчет му. Да, но всичко е строго секретно. Ти си сред малцината, които знаят. Въпросът е, че не си позволил скъперничеството им да ти попречи. Или устават. Никога не позволявам на нищо да ми пречи. Така можеш да получиш каквото искаш. Никой няма да ти го поднесе на тепсия. Е, поне никой нямаше да го поднесе на тепсия на Майлз. Иван през целия си живот бе получавал всичко наготово. Щом не можеш да победиш, промени играта. Братовчет му повдигна вежди. Ако няма игра, победата няма ли да се обезсмисли? Майлз се поколеба. Трябва да. Помисля. Не се презорвай, гениче такова. Той се насили да се усмихне. Иван изглеждаше така, като че ли целият разговор е оставил лош вкус в устата му. Също като него. Трябваше да ограничи загубите. По-късно щеше да настигне Иван. Винаги го настигаше. Струва ми се, че вече е най-добре да свършваме. Да, имаш адски много работа. Иван сбърчи лице и прекъсна връзката още преди Майлз да е протегнал ръка към бутона за изключване. Майлз остана пред комуникационния пулт цяла минута. После отметна глава и отправи към тавана на спалнята всички галактически ругатни, които знаеше. Почувства се малко по-добре, сякаш с мръсните думи беше успял да изхвърли от душата си нещо отровно. Не завиждаше на Иван за повишението, не. Просто. Дали победата наистина бе единствената му цел? Или все още искаше другите да видят, че побеждава? И кои бяха тези други? Ако беше жаден за слава, освен за богатство, човек не биваше да работи в ИМПСИ. И все пак Илян знаеше, знаеха родителите му, Грегор, всичките му близки, които имаха значение за него, знаеха за адмирал Нейсмит, знаеха какво е истинското му лице. Елена, Куин, всички дендари. Знаеше дори Иван. За кого се мъча? По дяволите, ако не за тях. Е. Например, за дядо си, генерал граф Пьотър Воркосиган, мъртъв вече от 13 години. Погледът му попадна върху дядовия му ритуален кинжал в неговата пищна кания, заемащ почетно място, или поне не затрупан с буклуци, върху лавицата на отсрещната стена. В началото на кариерата си го мъкнеше навсякъде със себе си. За да докаже. Какво? На кого? Нищо на никого, вече. Той се изправи, отиде до лавицата, взе оръжието, извади финото острие от ножницата и се загледа в танца на светлината по качествената стомана. Кинжалът все още беше великолепна антика, но бе изгубил някогашната си магия. Или поне беше вдигнато проклятието. Сега бе просто нож. Майлз го прибра в канията, разтвори пръсти и го остави да падне на предишното си място. Струваше му се, че е изгубил равновесието си. Когато се прибираше вкъщи, винаги се чувстваше така, но този път усещането се изостряше. Странното отсъствие на графа и графинята беше като репетиция за тяхната смърт. Сега можеше да види какво е постоянно да е граф Майлз Воркосиган. Не беше убеден, че му харесва. Имам нужда от Нейсмит. Този празен дворски живот му действаше зле. Ала Нейсмит бе скъпо хоби. Трябваше основателна причина, за да накара ИМПСИ да плаща на Нейсмит, буквално житейска мисия. Какво си направил, за да оправдаеш съществуването си днес? Адмирал Нейсмит трябваше ежедневно да дава отговор на този въпрос, иначе рискуваше да изчезне. Счетоводителите на ИМПСИ бяха също толкова опасни за личността му, колкото и вражеският огън. Е, почти. Дланта му проследи белезите по гърдите му. На новото му сърце му имаше нещо. Изпомпваше кръв, да, всичките му камери и клапи бяха вред. Нали беше създадено от собствените му тъкани? Ала му се струваше като сърце на непознат.
Самотен си, ужасно си самотен в тази пуста къща. Операция. Нуждаеше се от нова операция. Тогава всичко щеше да се оправи. Не че искаше да навреди на някого, но копнееше за отвличане, блокада, малка колониална война. Или още по-добре, спасителна мисия. Освобождаване на пленници, да. Вече си правил всичко това. Защо не си щастлив? Апетитът за адреналин очевидно идваше с яденето. Не изсмирме като наркотик, купнеш, който изискваше все по-силни и токсични дози, за да получи същото удоволствие. Беше опитвал няколко опасни спорта, за да експериментира, да утоли този глад. Не се оказа много добър, а освен всичко останало не разполагаше с достатъчно време, за да натрупа опит. Ай! Липсваше му онова крайно опъване на нервите. Не бе чак толкова интересно да рискува само собствения си живот. И купите му се струваха претенциозни буклуци, след като беше играл и печелил живота на 10 000 души само в един единствен рунд. Искам скапаната операция. Обади ми се, Илян. Звезда, звезда, звезда. Когато комуникационният пулт най-после иззвъня, Майлз бе задрямал. Не беше спал почти цяла нощ, измъчван от тревоги и безполезни размисли. Според собствените му изчисления, през главата му бяха минали около 300 варианта на предстоящия му разговор с Илян. Бе сигурен само в едно, 301-ият щеше да е съвсем различен. Над видеоплочата се появи лицето на секретаря на Илян. Сега ли? Попита Майлс още преди капитанът да е отворил уста. И прокара пръсти през косата си и помалко вцепененото си лице. Секретарят запремигва, прокашля се и започна с собствените си предварително заучени изречения. Добър ден, лейтенант Воркосиган. Шефът иска да се явите в кабинета му след един час. Мога да дойда веднага. След един час, повтори секретарят. Щабът ще ви прати кола. А, благодаря. Беше излишно да иска повече информация по комуникационния пулт, неговият модел бе по-сигурен от обикновените, но не чак толкова. Капитанът прекъсна връзката. Е, така щеше да има време да вземе един студен душ и да се облече както трябва. След душа Майлс извади чиста униформа от гардероба и се зае да прехвърли на яката сребърните очи и очуканите червени лейтенантски петлици, които носеше от 8 години. Петлиците бяха копия, но емблемите с окото на хор бяха уникати, изградени на молекулярни пластове от сребро. Отзад бяха гравирани името и серийният му номер и тежко на онзи, който ги изгубеше. Очите на импси много трудно се фалшифицираха и носеха на притежателя си много привилегии. Когато се облече, Майлс беше готов дори за аудиенция при императора. Ала Илян можеше да влияе на съдбата му повече от Грегор. Е, когато не може да направи нещо наистина полезно, човек често насочва енергията си към нещо излишно, но възможно. Например, към това да се приведе в блестящ вид. И все пак се наложи да чака 10 минути, докато колата на импси спре пред входа. Този път вратата на вътрешния офис беше отворена и секретарят му даде знак да влезе. Илян вдигна поглед от огромното си бюро и кимна в отговор на малко небрежния поздрав на Майлс. После натисна един от бутоните на комуникационния си пулт и вратата се затвори и заключи. Последното бе необичайно и Майлс се обнадежди. Може би го очакваше нещо адски голямо, нещо наистина предизвикателно. Очакваше го и стол, добре. Когато беше особено ядосен, Илян караше подчинените си да стоят прави. Не че някога повишаваше глас, обикновено изразяваше чувствата си с унищожително добре подбрани думи, стил, на който Майлс се възхищаваше и на който се опитваше да подражава. Ала днес лицето на шефа на импси излъчваше някакво странно напрежение. Бе много по-мрачен от нормалното. Майлс седна и отсечено кимна. Готов съм. Да започваме. Илян обаче се отпусна назад и се загледа в него над широката черна повърхност на бюрото. Казал си на секретаря ми, че искаш да прибавиш нещо към доклада си, така ли? Мамка му. Сега или никога. Но признанието за медицинския му проблем със сигурност щеше да отложи предстоящата операция. Тогава никога. По-късно сам ще се справя с това. Колкото може по-скоро. Нищо особено. Какво става? Илян въздъхна и за миг замислено забарабани с пръсти по черното стъкло. Получих обезпокоителен доклад от Джаксън Хол. Майлс си поедах. Веднъж вече умрях там. Адмирал Нейсмит е нежелан в тези райони, но съм готов за реванш. Какво са направили този път тия копелета? Това не е нова операция, нито нов доклад.
свързано е с последната ти. Не бих могъл да я нарека операция, тъй като не е била по моя заповед. С последното ти приключение там. Илиан го погледна. О! Предпазливо рече Майлз. Най-после се появи пълният доклад на твоята криоложка. Малко се забави заради объркването около бързото заминаване на Дарона Груп от Джаксън Хол. Документацията им беше пръсната на Ескобар и Къщафел. Излишно е да споменавам, че от Къщафел не бяха много услужливи. Още повече време от необработването на доклада в аналитичната секция. И накрая трябваше да го прочете някой, който разбира от тези неща. Всъщност, минаха няколко месеца. Майлз се вледени, сякаш от спомена за ледената си смърт. Внезапно си представи психическото състояние на човек, скочил или блъснат от покрива на много висока сграда, в онази субективна вечност, докато стигне до земята. Току-що допуснахме ужасна грешка. О, да. Разбира се, продължи Илиан, не ме безпокоят толкова самите пристъпи, колкото фактът, че си ги скрил от лекарите на импси. Че си ги излъгал, а чрез тях и мен. Майлз мъчително преглътна и потърси в парализирания си ум начин да защити незащитимото. Онова, което не можеше да се защити, можеше само да се отрече. Той си представи как весело изчурликва, какви пристъпи. Не. Доктор Дарона. Каза, че ще ли да минат от само себе си. Наистина го каза, по дяволите, наистина. Или, че може да минат, поправи се Майлз. По онова време смятах, че съм се възстановил. Илиан сбърчи лице, взе от бюрото шифрован диск и го стисна между палеца и показалеца си. Това е последният независим доклад от Дендари. Включително доклада на твоята корабна лекарка. Онзи, който е пазила в каютата си, не в лазарета. Не е било лесно да ги вземат. Очаквах ги. Получиха се с нощи. Той има трети наблюдател. Можех да се досетя. Трябваше да се досетя. Искаш ли да поиграем на въпроси и отговори? Сухо попита Илиан. Не, промълви Майлз. Макар че не бе искал да шепне. Край на игрите. Добре. Илиан леко се залюля на стола си и хвърли диска на бюрото. Лицето му приличаше на самата смърт. Майлз се зачуди как изглежда самият той. С разширени очи като на животно, попаднало под фарове на автомобил, летящ към него с 100 км в час, навярно. С това, посочи към диска Илиан, ти си предал подчинените си, които са зависели от теб. Както и своите началници, които са ти вярвали. И предателството ти е било съзнателно. Имат ли какво да кажеш в своя защита? Ако тактическата ситуация е лоша, промени позицията си. Ако не можеш да победиш, промени правилата. Вътрешното му напрежение го накара да стане. Той закрачи пред бюрото на Илиан и повиши глас. Служих ви с тялото и кръвта си цели 9 години. Питайте когото искате дали съм ви служил добре. Над 30 операции и само две до някъде могат да се определят като провали. Излагал съм живота си на опасност десетки пъти. Буквално. Това нищо ли не означава за вас? Означава много, Илиан въздъхна. Тъкмо за това ти предлагам пенсиониране по болест, ако доброволно подадеш оставка. Да подам оставка. Да напусна. Това ли е вашата представа за услуга? Импси е скривала и по-големи скандали, знам, че можете нещо повече, ако пожелаете. Това е най-добрият начин. Не за теб, а за името ти. Премислил съм го от всички страни. Мисля вече от няколко седмици. Ето защо ме повика тук. Няма никаква операция. Изобщо не е имало. Само това. Нямам никакъв шанс. След като 30 години служих на баща ти, продължи Илиан, не мога да постъпя по друг начин. Майлз се вцепени. Баща ми ли? Е поискал да ме уволните? Той знае ли? Все още не. Оставям на теб да го уведомиш. Не искам да го направя аз. Рядка проява на страхливост от страна на Илиан и страшно наказание. Влиянието на баща ми, горчиво рече Майлз. Каква услуга? Повярвай ми, ако не беше службата ти, на която ти така основателно се позоваваш, даже баща ти нямаше да успее да ме накара да се смиля над теб. Кариерата ти ще приключи тихо, без публичен скандал. Да, въздъхна Майлз. Адски удобно. Така ми затваряте устата и не ми давате възможност да обжалвам решението. Искрено те съветвам да не докарваш нещата до военен съд. Никога няма да получиш по-благосклонна присъда от моята. Уверявам те, няма на какво да разчиташ. Илиан подчертано почука по диска.
Само заради този доклад ще имаш късмет, ако се измъкнеш с дисциплинарно уволнение. Обсъждали ли сте въпроса с Грегор? Попита Майлз. Императорска милост, последната му надежда, която се беше заклел никога да не иска. Да, изключително обстойно. Цяла сутрин разговаряхме само за това. О! Илиан посочи комуникационния си пулт. Приготвил съм документите ти. Трябва да ги подпишеш още сега. Отпечатък от дланта ти, сканиране на ретината и край. Униформите ти. Не са от военните складове, така че няма нужда да ги предаваш и според традицията можеш да запазиш военните си отличия, но се опасявам, че трябва да те помоля да върнеш сребърните очи. Майлс едва се сдържа да не скъса задушаващата го яка. Не и очите. Това. Не е вярно, мога да обясня, мога. Очертанията на предметите в стаята, комуникационния пулт, столовете, лицето на Илиан внезапно му се сториха много по-отчетливи, сякаш придобиха по-голяма реалност. Ореол от зелени пламъци избухна като пъстроцветни фойерверки и го обгърна. Не. Звезда, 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 дойде в съзнание, легнал по гръб на килима. Пребледнялото лице на Илиан се бе навело над него, напрегнато и разтревожено. В устата му имаше нещо, той завъртя глава и изплю светлинната писалка от бюрото. Яката му бе разкопчана, но сребърните очи все още бяха на местата си. Е, накрая промълви той, предполагам, че съм направил страхотно представление. Колко време бях в безсъзнание? Около, Илиан си погледна часовника, 4 минути. Колкото обикновено. Лежи неподвижно. Ще повикам лекар. Нямам нужда от лекар, по дяволите. Майлс се опита да се изправи. Единият му крак се подви и той отново се просна на пода. По лицето му имаше нещо лепкаво, явно си беше ударил устата, която се подуваше, и носа, който кървеше. Илиан му подаде кърпичка и Майлс я притисна към ноздрите ги. След около минута позволи на по-възрастния мъж да му помогне да седне на стола. Илиан се подпря на ръба на бюрото и се вгледа в него. Измери го от глава до пети, както винаги. Знаел си, каза той. И си излъгал. Излъга мен. Писмено. С този проклет фалшифициран доклад ти прецака. Всичко. По-скоро нямаше да повярвам на паметния си чип, отколкото на теб. Защо, Майлс? Уплаши ли се? Мъката явно се долавяше в гласа му. Да. Страхувах се. Не исках да изгубя Нейсмит. Не исках да изгубя. Всичко. Вече няма значение. Той плъзна треперещи пръсти към яката си и откъсна сребърните очи от зеления плат. Ето, вие печелите. Шефът на им си ги взе. Бог да ме пази от такива победи, тихо отвърна той. Добре, дайте ми скенерите. Да свършваме с това. Писна ми от им си, писна ми от вашите глупости. Край. Добре. Треперенето не спираше и се разпространяваше на вълни от стомаха му. Ужасяваше го мисълта, че може да се разплаче. Илиан седна на стола си. Почини си няколко минути. Колкото време ти трябва. После иди в банята и си наплискай лицето. Няма да отключа вратата, докато не си готов да си тръгнеш. Странно снисхождение, Илиан. Ти ме убиваш толкова мило. Но Майлс кимна и с олюляване се запъти към малката туалетна. Илиан го последва до вратата, после явно реши, че този път няма да има проблеми и го остави сам. Лицето в огледалото наистина не изглеждаше добре, окървавено и измъчено. Много приличаше на онова лице, което беше видял в деня на смъртта на сержант Беатрис, само че 100 години по-възрастно. Илиан няма да опозори едно велико име. Нито пък аз. Той внимателно се изми, макар че не успя да изчисти кървавите петна от яката и кремавата риза под нея. После се върна, тихо седна на стола си, постави дланта си върху скенера, сканира ретината си и записа кратките официални думи, с които си подаде оставката. Добре. Сега ме пуснете да си ида, промълви Майлс. Още трепериш. Ще ми мине. Пуснете ме, моля ви. Ще повикам кола. И ще те придружа. Не бива да оставаш сам. О, да, ще остана. Добре. Искаш ли да отидеш направо в болницата? Налага се. Като пенсиониран ветеран, имаш право на лечение в имперската военна болница. Мислех, че това ще е важно за теб. Не. Искам да се прибера вкъщи. Ще се справя с проблема. По-късно. Не е спешно. Може да мине месец преди да се повтори. Трябва да отидеш в болницата. Позволи ми да ти напомня, Саймън,
че вече не можеш да ми заповядваш, изръмжа Майлз. Илиан помирително протегна ръка, върна се зад бюрото си и отключи вратата. После прокара длан по лицето си, сякаш за да изтрие от изражението си всякакви чувства. И влагата около очите си. На Майлз му се стори, че почти усеща студа от изпаряването й. Когато шефът на ИМП си се върна, лицето му бе абсолютно безизразно. Господи, боли ме сърцето. Болеше го и главата. И стомахът. И всичко останало. Той се изправи и тръгна към вратата, като отблъсна колебливо протегнатата за помощ ръка на Илиан. Във външния офис стояха трима души. Секретарят, генерал Хароче и капитан Галени. Дъв погледна Майлз и когато забеляза, че сребърните му знаци са откъснати, очите му смаяно се разшириха. Какво си мислиш, Дъв? Че се е бил с Илиан? Че разяреният шеф на ИМП си е откъснал сребърните очи от куртката му? Косвените доказателства могат да са извънредно убедителни. Хароче изненадано сви устни. Какво става, по дяволите? Извинете ни. Илиан си проби път навън, без да поглежда към никого.